подземните тайни на румънския сфинкс и сокултните архиви на Департамент 0, Радучи на Мар, няколко думи от български издател. През 2008 година предприехме спонтанно и живописно пътуване до Румъния с идея да се срещнем с Питър Мулун, автора на първата ни издадена книга, проектът Монтолк. Вече бяхме сключили договора си за сътрудничество, но българското издание щеше да излезе чак през 2009 година. Освен вълнението от факта, че щяхме да се срещнем с писател от подобна величина, цялата подготовка по нашето пътешествие бе организирана в рамките на няколко дни. Трябваше да стигнем до островче в Дунава, чието местоположение бе твърде неясно, а информацията за неговото откриване се заключаваше в мъглявите указания, които организаторите на събитието там ни бяха дали. Островчето се казва Атлантикрон и поради приликата в звученето се шегувахме, че сме се запътили към Атлантида. Особеността на това място е, че той изплува от реката само за два месеца в годината. През другото време този малък къс земя е под вода. Красотата и куриозността на факта са използвани от организаторите за провеждане на ежегодни събития в условията на неповторима атмосфера. Събитието Атлантикрон се състои всяко лято през месец август, и най-общо казано е събор на млади хора с альтернативни интереси и идеи. Всеки ден, в продължение на две седмици, се изнасят лекции от учени и изследователи от цял свят. Като основната насоченост на конференциите е палеоастрономията, палеофологията, изкуството във всичките му форми и много други. До острова се стига. И излиза само с лодка. Цялата повърхност на това малко парче земя е накацана от стотици палатки, които са единственият подслон за всички гости и лектори. А водите на Дунава са буквално на 2 метра от нас. В контекста на всичко това, Питер Мун бе поканен да изнесе лекция за проекта Монтолк и съпровождащите го феномени, а респективно той покани нас. Тъй като току-що се бяхме запознали по интернет във връзка с издаването на първата му книга. И тъй като едва ли някога, той щеше да дойде по-близо до България. Ние решихме да се възползваме от възможността за среща с него. Макар да разбирахме идеята зад Атлантикрон, все още ни се струваше странно, че организаторите се избрали за лектор, именно Питър, чието книги и теории са доста екстравагантни, дори и за хората интересуващи се от паранормалното. Причините за тази покана предстоеше да се изяснят на място. Тогава все още не знаехме, че зачатъкът на всичко това има богата предистория. Не знаехме, че и тази среща щеше да отключи поредица от изключителни събития в нашето собствено битие, които в крайна сметка доведоха до издаването на четивото, което държите в ръцете си. Всичко започва през 2004 година, когато оригиналът на настоящата книга излиза в Румъния. Годината, в която се случва главното събитие в тази книга обаче, е 2003 и тя не е случайна, защото има важно окултно значение. Подробностите за това ще дадем на по-късен етап. И така през 2004 -та година румънският издател на проектът Монтоук, Сорин Хурмус, се свързал с Питър Мулун. Той искал да знае дали Питър би проявил интерес да публикува една много специална книга. За самия Сорин тя била повече от специална, защото изстрелва неговата издателска къща от самото дъно право в реалността. На румънски язик тази книга се казва Ла Врагът отвътре в тайните коридори на властта. Актуалното заглавие, с което тя продължава да се издава и до днес в Румъния, обаче е бъдеще с глава на мъртвец. Или нещо подобно което название ни се струва, меко казано, странно и неподходящо като избор. Затова от тук нататък, когато правим препратка към книгата, ще използваме първоначалното и заглавие «Врагът отвътре». Авторът е Радучи Намар, псевдоним. Румънската история, която била пратена на Питър, вече била преведена на английски язик за негово лично ползване. Била добре написана и лесна за четене. Въпреки всичко Питър Мун оставал доста заед човек, и не намирал време да я прочете. Ръкописът отлежавал на бюрото му недокоснат. Четири години по-късно той имал посещение от приятел, който освен това бил и фен на работата му. Поради факта, че му се намирало свободно време, Питър предложил на своя познат да прочете книгата и да му каже дали е добра. Така и станало. След няколко дни човекът се обадил доста ентусиазиран на Питър, обяснявайки, че книгата е невероятна и трябва да бъде публикувана на английски язик. Заинтригуван, Питър решил да прочете ръкописа на врагът отвътре. Запленен от историята, през 2008 година, той започва преговори с румънския си издател, за да обезпечи правата върху английския превод. До пролета те постигат споразумение. Да споменаваме за обстоятелствата, преговорите и координацията на споразумението между двамата е безсмислено. В този случай обаче, синхронизацията е доста странна. Почти веднага след като завършва преговорите за книгата, Питър получава писмо от своя приятел доктор Дейвид Андерсън. Дейвид е учен от световна класа, който работи за Американското правителство по проекти за пътуване във времето. Разработките му са съвсем реални и официални, отвъд всякакви теории на конспирациите, и това може да бъде проверено в мрежата. Мистериите около него са твърде много и обширни, но за съжаление нямаме необходимото място да ви ги представим в тази книга. Доктор Андерсън кани Питър Мун в Румъния сплатени разноски, за да посети годишната конференция на Атлантикрон, на която се оказва, че Дейвид е съорганизатор. По времето, когато всичко това се случва, ние от своя страна водехме преговори с Питър за правата над българското издание на проектът Монтолк и на свой ред. Като отлична възможност, той покани нас на Атлантикрон. Още тук, преди някой от нас да осъзнава, се осъществява връзка между трите отделни проекта, румънския, американския и българския, които в последствие се фокусираха в една точка, на което българското издание, което държите в ръцете си в момента, се явява абсолютният апогей. Самите ние бяхме изтикани на сцената на всичко случващо се. Когато се срещнахме с Питър в Румъния, научихме в подробности за предисторията на неговото пътуване. Най-важното обаче бе, че разбрахме за съществуването на настоящата книга. Когато подробностите и сюжетът около нея ни бяха представени накратко, Разбрахме, че това е история, която трябва да бъде издадена в България. Както вече споменахме, на своя оригинален румънски язик, тя носи заглавието врагът отвътре, в тайните коридори на властта, а на английски Transylvanian Sunrise – трансилвански изгрев. Избрахме българското издание да носи името подземните тайни на румънския сфинкс и с окултните архиви на департамент 0 – като по-кореспондиращо с читателя. В Румъния книгата излиза през 2004 година, в САЩ – през март 2009, а у нас – с година и половина по-късно, в края на 2010. -та. Интересно е също така, че излизането на първата част от поредицата в България съвпада с излизането на втората част в САЩ, което отново говори за връзката между нещата. Драмата, на която ще станете свидетели, очевидно стига много отвъд нашето собствено участие, което изглежда доста минимално, но не и незначително. Сюжетът на книгата е представен от автора Радучи Намър като действителен и имаме значителни основания да считаме историята за такава. Причините за това ни убеждение, наред с всички изумителни открития, които ние самите направихме, ще бъдат представени в следговора на книгата, в типичния за нашето издателство и следователски стил. Информацията, която ще получите там, се отнася до окултните войни на Балканите. И е абсолютно уникална по същността си. Тя не фигурира нито в американското, нито в оригиналното румънско издание на книгата и е продукт на множеството усилия на българи, американци и румънци. А резултатът заслужава свое собствено отделно издание напред във времето. Наистина, има много да бъде казано но не искаме да разкриваме на читателя интересната сюжетна линия предварително. Все пак не можем да не отбележим, че измеренията на случващото се в книгата стигат до най-високо политическо и международно ниво. И няма как да бъде иначе, когато става дума за откритие, способно да промени напълно съдбата на човешкия род. Въжността на находката е толкова голяма, че тя мигновено предизвиква колосален политически натиск от страна на САЩ, които настояват откритието да не бъде публично оповестено. Както ще видите и в последствие, не по-малки интереси в тази насока имат Ватиканът и представителите на тайните общества. Показателни са и не дипломатическите похвати, които се използват в тази насока. Книгата предлага голямо разнообразие и включва елементи като масонски заговори, тайни военни отдели за изучаване на психичните възможности на човека правителствени групи, занимаващи се с откриването и изолирането на паранормални артефакти и явления. Извънземна технология, пророчества, тайни тунели, водещи към вътрешната земя и много други. Въпреки всичко това обаче, читателят може да има предвид че ако книгата бе измислена, то историята в нея можеше да бъде много покреативна и засукана, нещо което обаче не е направено. И фактът говори сам по себе си. А ако в момента не разбирате какво точно имаме предвид, то изчакайте да прочетете цялата история и ще видите сами. В края на книгата ще разберете как всичко, описано от автора, е свързано с България и каква е окултната българска следа в историята. Това включва описание на цялостното разследване на историята на Радучи Намар, и разкриването на непубликувана никога досега информация във връзка с гробницата на Бастет в Странджа, с междупространствения портал в Пирин и с други неподозирани от читателя реалности. С тази книга, издателство Паралелна реалност, продължава своята традиция да представя на българската публика редки и непопулярни, но стойностни издания. В частния случай, мотивацията, която стои зад нас. Може да бъде описана в няколко точки. На първо място, книгата буквално ни беше набутана под носа, а съпровождащите събития и синхроничности, които ще бъдат подробно описани, само доказаха необходимостта от българско издание. На второ място, намираме за идеален случай, чрез тази книга да стартираме едно начинание, което замисляме отдавна а именно проекта с кодово име Балкански мистерии. Той се състои в обединяването и популяризирането на загадките, пръснати из целия Балкански полуостров, за които ние самите не знаем абсолютно нищо. Благодарение на настоящата книга си дадохме сметка до каква степен ние, народите, пръснати по тази земя, нямаме никаква информация едни за други. Намираме за позорно и нелепо, че нещата са стигнали до там. Да разбираме за събития, случващи се само на 300 км от нас, от американски изследователи. Терорът и страданията на балканските народи, които са пряк резултат от целенасочените усилия на тайните общества, стъмен характер в тази посока. Са ни разединили и обесърчили в контекста на нашата древна култура и духовно наследство, отвъд всякакви представи. В миналото цялата тази земя е била на траките, които са живеели в хармония с нея, без чувство за притежание. Днес ние дори не знаем кои са били те. И какво са ни оставили? Далеч от всякакви идеи за физическо обединение на балканските държави, смятаме, че е време малко по малко да започнем да вдигаме булото на тайната от всички древни и настоящи загадки, които тези земи крият. Първоначалната ни идея е, чрез разкриването на тази информация, да спомогнем за индивидуалното духовно развитие на индивида. А не за колективното такова, защото сме пределно наясно, че колективно спасение не съществува. В период, в който е модерно да се говори за всеобщо избавление и възнесение, ние заемаме позицията на индивидуалното осъзнаване и еволюция, която да бележи пътя на човека. Макар да нямаме никакво социално и обществено влияние или аудитория, смятаме, че е езотерично правилно да пуснем в пространството един импулс който чисто и просто да даде знанието на хората за балканските мистерии. Не конкретно за българските, не конкретно за румънските, не конкретно за сръбските, не конкретно за черногорските, а като цяло за това, което до сега бе крито от нас и което имаме право като духовни същества с наследство да познаваме. Противно на българските комплекси за малоценност и величие, загадки от древността, няма само по нашите земи. Има ги навсякъде. И тъй като лично на нас ни омръзна да се преекспонира информацията в книгите, идваща единствено от Америка, сякаш никъде другаде по света нищо езотерично не се случва. Слагаме началото на проект Балкански мистерии. Сега дали този проект ще се разгърне, както се надяваме, зависи единствено от вас, читателите тъй като нашите сили са лимитирани. Макар информацията е рано или късно да достига до знанието на издателството ни и макар ние да сме едни от първите, които започват да говорят за дадени неща в страната, все пак това се случва твърде бавно. В конкретния случай ни отне 7 години да разберем за съществуването на книгата на Раду Намар. а в крайна сметка става въпрос за съседна Румъния. В същото време пазарът е залят от книги, които ви говорят за всичко, но не и за това, което се случва под носа ви, на 300 километра. Да не говорим за ставащото в родната ни страна. И слепец би видял тенденцията зад това. Затова ще повторим, че развитието на проект Балкански мистерии зависи главно от вас, читателите. Разчитаме най-вече на онези, с езотерични интереси, които пътуват и съседните държави и дори в Европа. Разчитаме да отваряте ушите си за истории, подобни на тази, описана в настоящата книга от Раду. Уверяваме ви. Тези неща се случват навсякъде около нас, Просто информационното затъмнение е огромно. Самите ние вече имаме следи за подобни истории, но изключително разчитаме на информацията, която вие ще ни подадете. Пожелаваме си този проект да се увенчае с успех. Начинанието ни не съдържа горещи призиви и молитви. Нека участват само тези, които се чувстват съпричастни към идеята. Даваме началото на проекта с настоящата книга, чието действие се развива в съседна Румъния. Смятаме за много символично, че откриваме сезона за своите балкански мистерии с небългарска книга. За някои това ще е възмутително, като се има предвид наличието на много загадки по собствените ни земи. И въпреки, че върху български книги от поредицата вече се работи, започваме именно с тази, за да покажем мисловния модел, стоящ за цялото начинание. А именно, да започнем да виждаме голямата картина, а не локалната, отърсвайки се от нелепия. Краен национализъм, ориентиран към тялото, а не към духа. Надяваме се да бъдем разбрани правилно. На трето място, но вероятно на първо по значение, издаваме книгата, защото смятаме, че тя е истински учебник, описващ битката между светли и тъмни настоящата книга е писана от перспективата на светлата страна, което много добре демонстрира отношението и идеите на тази полярност към естеството на човешките ни преживявания на Земята. В книгата участва и представител на чистокръвната тъмна страна, което ще обогати допълнително представата на читателя за естеството на играта в трето измерение. Нашата перспектива на наблюдатели, които съблюдават баланса, ни поставя в позиция, много подходяща за изводи, които показват ограниченията и на двете полярности. В този ред на мисли, от гледната точка на баланса, в книгата читателят ще се сблъска с много езотерична жалост и подводни камъни, повечето от които ще бъдат разисквани в следговора. Смятаме за много важно в тези активни времена да има относително неизкривена информация, а изкривявания винаги има, ако сцената е трето измерение, която ясно да разграничава нещата, без опити за външна проекция и намеса, а напротив, със стремеж за вътрешна интеграция. Във всяка наша книга ще повтаряме, че вие трябва да сте верни на собствената си гледна точка, защото това са вашият живот и вашият път, без значение какво ви казваме ние или авторът. Докато чете, човек трябва да помни, че това са преживяванията на Раду, не нашите. Философията, представена в книгата, е тъждествена с това, което той е научил по време на своето собствено духовно пътешествие, с други думи, с това, което е имал нужда да научи съобразно своя собствен път в тази инкарнация. Не е задължително тази информация да бъде революционна за вас, но тя е била такава за него. На друг тя може да се стори досадна, но това е неговата история, както всички ние си имаме наша. Крайната цел на книгата не е да ви дари с мъдрост за вътрешно ползване, а да ви разкрие дадени аспекти на съществуването, за които със сигурност не сте чували. Така или иначе, единствената причина, поради която някой ще прочете една книга, е за да обогати собствената си палитра от гледни точки и може би да вземе духовно или каквото и да е предимство в контекста на това да научи нещо. Ключът не е да се реагира емоционално спрямо гледните точки на другите по какъвто и да е начин. Всеки вижда нещата от своята собствена перспектива и човек няма да промени нищо и никого просто защото става безсмислено емоционален, когато стане дума за конкретен проблем. На свой ред, ние като издатели имаме правото, без да осъждаме, да регистрираме ограниченията и понякога явната дезинформация на даден текст. Респективно, чувстваме се длъжни да правим това пред себе си, защото това е нашият собствен път и преживяване, без да претендираме за всеобща обективност, каквато на практика не съществува. От началото на Земната игра, абсолютна книга не е имало и няма да има. Самото естество на преживяванията ни тук, изисква липсата на 100% истина, което ни поставя в позицията винаги да четем, а в нашия случай и да издаваме книги само заради някой техен определен аспект, а не взети като абсолютно и пълноценно цяло. Припомняйте си често това, особено докато четете предстоящата история. В конкретния случай издаваме настоящия текст, главно заради последната, пета глава, което не омалуважава многото стойностни и верни неща казани преди нея. За нас е важно да отбележим също така, че безкрайно уважаваме гледната точка на Радучи Намар и неговите преживявания. Очакват ви приятни часове с книгата, защото в крайна сметка, макар да съдържа много, вече познати елементи и макар да има своите ограничения по дяволите, това е една невероятно интересна история. Издателство Паралелна реалност Забележка Преводът на книгата бе направен от румънски язик за да запазим максимално оригиналното звучене и вибрация на историята. След това бяха направени сравнително четене и редакция с американския вариант, за да може читателят да получи възможно най-доброто и от двата текста. И макар да е написан в много лек стил, оригиналът на книгата е построен по малко странен начин. По-специално това се състои в конструкцията на авторовата мисъл, която понякога трудно се различава от пряката реч и репликите на участващите лица. Затова сме опитали да разграничим ясно тези моменти, като в текста обикновено това е отделено с един празен ред между различните абзаци, особено когато става дума за мислите на автора и казаното от главния герой, които са две различни лица. Бележка на редактора. Първа глава. През визиора на секуритате. Няма да правя събитията от тази книга по-дълги или драматични, отколкото наистина са. Няма да ги обличам с лъскавата дреха на литературно-елегантния стил. И точно за това не очаквам признателност за хипотетичната артистична стойност на текста. Вместо това ще представя колкото се може по-точно и синтезирано определени факти и събития, които имат огромно значение за тази страна и народ, защото вече съществуват значителен брой следи и доказателства, които сочат за наличието на скрита гангрена, която прояжда все по-силно сърцето и душата на румънския народ. С нарастваща скорост и дълбочина. В интерес на истината, това мнение е подкрепено от много други хора с високи постове в административната, економическата, религиозната и културната система на страната. Успях лично да видя и да се убедя в част от това, което днес се счита за най-голямата държавна тайна в Румъния и, като се има предвид естеството на контактите и срещите, които бяха проведени с водещите представители на държавната власт в света. Може би най-страшната тайна на планетата. Последствията са огромни, но интуицията ми подсказва, че познаването на аспектите, които ще бъдат представени в тази книга, с времето ще доведат до забележителен скок в качеството на човешкото съществуване. Това, в крайна сметка, ще бутне дебелата стена на лицемерието, тайните и лъжите. Поддържани от днешната власт и от окултните интереси на определени организации и лица в страната и извън нея. Затова е възможно разказът ми често пъти да придобива груб характер, да използвам журналистически или дори казармен стил, но мисля, че този начин на изразяване е най-подходящият, за да се запознаят читателите с определени непубликувани, дори задколисни аспекти, които са познати в тайния свят на политиката, бившето се коритете, и румънската разузнавателна служба РРС е Днес. Моята цел е да разкрия постепенно и в хронологичен ред сложни вериги от събития, факти, реалности и корелации, които според моето мнение и мнението на други компетентни лица имат голямо значение за бъдещето на страната. Всъщност, това е биографията, актуализирана до 2003 година, на един реален персонаж, който много хора могат да сметнат за заимстван от някаква легенда, или от книга с научно-фантастични приключения. Позволявам си да обърна внимание на читателя още от самото начало, за да не попадне в капана на съмнението и неверието. Фактите и истините, които ще представя, първо трябва да бъдат преценени и едва най-накрая читателят да направи своите заключения, които смята за правилни. Имах невероятния шанс да познавам героя на моето повествование и искрено си признавам, че не бих взел решението да напиша тази книга, ако той самият не ме беше подтикнал към това, дългите ни дискусии на някои тайни места ме убедиха в съществуването на неподозирани реалности, които по-късно в различни ситуации имах възможността да проверя лично. Но това, което оказа най-силно влияние на решението ми да разкажа всичко, е потрясаващото разкритие, направено в планините Бучеджи една година по-рано през месец август 2003 година. Имах известен достъп до него, благодарение на необикновеното стечение на обстоятелствата, улеснен от намесата на героя на настоящата книга. Може би по този начин, той искаше да разсе и последните ми недоизказани съмнения, които можех да имам. Но сега аз знам. Бях свидетел. Докоснах го. Отърсих се от това, което е там. Сега мога да кажа, че имам птичи поглед, при това правдив, върху истинската история, още от бездната на времето на Румъния и дори на цялата планета. Ще ми бъде достатъчно трудно да предам напълно изумлението, притеснението и дори паниката на малкото хора, които имаха достъп до там. Това, което мога да кажа в момента, е, че онова бе само началото на разкритията, защото аз нямах достъп до всичките подробности около тях. Нито ми беше позволено да видя всичко. Този, който ръководеше операцията и който ми предостави неочаквания шанс да видя мястото на епохалното разкритие, ми разказа за енигматичната му страна. Аз нямах достъп поради крайните мерки за сигурност. Но нека не бързаме и да не изпреварваме нещата. Ще опиша всичко в подходящия момент, така както се е случило. Мога да потвърдя безрезервно, че онзи миг, без съмнение, представлява повратна точка. Както за моите разбирания, така и за кариерата ми. Моля читателят да има търпение и да ми позволи да представя първо основната нишка, която доведе до изключителното откритие в планините Бучеджи. Всъщност, тази нишка представлява изключително мистериозното и разтърсващо съществуване на лирическия герой, с когато сложният механизъм на съдбата ме е свързал по странен начин. По причини, които могат да бъдат лесно разбрани, ще използвам псевдонима Цезар Брат в ситуациите, които го засягат пряко. Познавам Цезар Брат от близо 5 години. През времето, в което сме се срещали и разговаряли, аз си дадох ясна сметка за неговата сила и необикновен характер. Специалната му позиция в сложния механизъм на държавната власт придава още по-голяма правдоподобност на фрагментираните, но въпреки това много ясни и стегнати истории, които ми изложи на тези няколко срещи, Макар поради различни причини, те да се случваха набързо. Остава обаче тайната защо избра точно мен, за да опише събитията и да ги представи на другите. Може би това се дължи до голяма степен на сериозността и интереса, с които винаги слушах разказите му. Има аспекти, които трудно биха могли да бъдат асимилирани от съзнанието на един обикновен човек. Но времената, в които живеем, са сами по себе си много специални така че това, което преди ми се струваше мечта или плод на развинте на фантазия, сега изглежда напълно възможно. В края на последната ни среща Цезар ми уточни с голямо спокойствие, че решението да напиша и публикувам информацията, която ми изложи, е изключително и само мое. Чувствах с цялото си същество голямата отговорност на плещите си. Признавам, че трябваше да мине близо година от този момент, докато успея да си изясня всички аспекти, да синтезирам фактите в последователността, в която ми бяха представени, и най-вече да ги изложа колкото е възможно по-точно, приблизително със същите думи, с които ми бяха предадени. Бях насърчен да издам тази книга по простичък и много естествен начин. Тогава имах ясното усещане, че дори да не бях направил това, което бях помолен, поради страх или някакви други причини, и не бях написал книгата, Цезар щеше да се отнесе към това напълно безпристрастно и несъмнено щеше да открие друг начин да постигне своите намерения. Едно странно раждане. В родилния дом, в град Фа беше на смяна само доктор Нено. Двете сестри сръчно подготвяха родилната маса. Една млада жена със скромна, но приятна външност беше доведена преди няколко минути в операционната, защото контракциите й бяха започнали. Не викаше – но беше достатъчно оплашена, отекчени от рутината на работата и изморени след дългата нощ, която зората започваше да пропъжда, двете сестри почти не я забелязваха. През 70-те години комунистическото многостранно развитие бе в пълната си сила. Тогава всичко беше с народа и за народа, всичко беше равенство и справедливост, демагогия от такъв вид, че не се правеше разлика между стол и човек. Извикан най-накрая – след няколко часа на мъчение, които се струваха като безкрайни векове за бъдещата майка, доктор Нено изморено преглеждаше картона на пациента. Причина за интернирането – изтичане на околоплодните води, добро общо състояние. Нормална температура, редки маточни контракции, малко разкритие. По всичко личеше, че предстои едно нормално раждане. Давайки си сметка, че обръща повече внимание на картона, отколкото на пациентката, Докторът се приближи до родилната маса, поклащайки глава с мисълта, че умората си играеше с него и го правеше невнимателен. Тогава дори не подозираше колко бързо щеше да се изпари всяка следа от сънливост и апатия у него. Хвърли един поглед и веднага се осведоми за стадия на раждането. Беше неизбежно. Разкритието бе достатъчно и доктор Нено вътрешно се радваше, че няма да има нужда от скалпел. Заедно с последните и най-болезнени контракции на майката, се показа първо главичката на детето, след което нежното телце. Докторът го хвана внимателно за ръцете, помагайки му да излезе. Първият проблем беше дължината на пъпната връв. Нено беше виждал много неща през живота си, но тогава остана на място за няколко секунди от очудване, защото дължината на пъпната връв надвишаваше с много стандартните норми. Измери приблизително 1,5 м. Времето бе ценно и раждането трябваше да приключи благополучно. Съвзе се след шока, взе ножиците от ръцете на сестрата и отряза пъпната връв. По-правилно е да се каже, че се опита да я отреже така, както беше правил стотици пъти преди това в своята докторска кариера. Но остриетата на ножиците се плъзгаха като по метал. Докторът се ококори, не вярвайки на очите си, а сестрите останаха вкаменени. В следващите няколко секунди той смени два чифта ножици, но със същия резултат, пъпната връв не можеше да бъде отрязана. Беше много еластична, сякаш от най-издръжливия каучук. Доктор Нено имаше много години лекарски стаж зад гърба си и знаеше как да овладява емоциите си. С точни движения той хвана скалпела и започна да натиска силно и упорито пъпната връв. Най-накрая тя поддаде и се чу първият вик на живота. Бебето бе закръгленичко момченце, с необичайно ясни и спокойни черти на лицето и доста странна пъпна връв. Това се случи в утрото на един пролетен ден на 1970 година. След това събитията се ускориха. Амалия обади се веднага на полковника и му кажи да дойде колкото е възможно по-бързо в болницата. Нареди докторът. След това се обърна към другата сестра и й каза «Ти сложи пъпната връв за консервация, а аз ще се заема с жената. Донеси ми картона й, Полковник Датко пристигна в болницата след около 20 минути. Разговаря накратко с доктор Нено, след което дълго говори по телефона с един от висшестоящите в Букурещ. На обяд пред родилния дом в град Фа пристигна черна лимузина с правителствен номер, от която слязоха двама строги и мълчаливи индивиди. Единият държеше в ръката си дипломатическо куфарче. Доктор Нено, полковник Датко и двамата цивилни разговаряха близо половин час в един от кабинетите в болницата. Нено попълни един формуляр, който му бе даден от служителите на секуритете, след което беше помолен да изчака малко отвън. Няколко минути по-късно индивидите си тръгнаха, а полковникът се обърна към доктора, който беше доста неспокоен. Това ни е в повече. Нено, това бяха едни от първите секретни директиви, които получих след повишението си в длъжност. В подобни случаи трябва да изпълня строго секретен протокол. За теб днес не се е случило нищо специално и не си видял нищо странно. Схващаш, нали? Замислен, полковник Датко запали цигара. След известно време, без да поглежда към доктора, каза: "Още нещо. Момчето няма собствен медицински картон. Веднага ще го унищожиш. Нищо свързано с това раждане не трябва да фигурира в архива. Другото, повярвай ми, е твърде сложно, за да ни интересува." потупвайки го приятелски по рамото, полковник Датко си тръгна от болницата, след него доктор Нено остана като смаян, вперил поглед в празното пространство, а в същото време нищо не подозиращата майка притискаше до себе си с любов своето новородено. Някои забележителни способности. Малкият Цезар не знаеше нищо за специалното внимание, което му се оказваше, нито бе запознат с начина, по който бе наблюдаван от секуритате. В крехката възраст, в която се намираше, не можеше да разбере причината, поради която той е от специален интерес. Същото можеше да се каже и за родителите му, които не подозираха нищо в тази насока. Детето се роди нормално, на майката не беше казано за случилото се по време на раждането, а месеците, които следваха, не донесоха нищо необичайно в обикновения и скромен дом на семейство брат. Все пак с времето започнаха да се появяват някои малки странности, като например фактът, че детето изобщо не плачеше, или това, че си държеше пръстите на ръката в определени позиции, допирайки или сгъвайки ги по различни начини, които се повтаряха през определено време. Родителите му го наблюдаваха с изумление, но без да се безпокоят, защото здравият им разум ги караше да мислят, че в края на краищата не би могло да става въпрос за нещо лошо. Свързано с все пак странните занимания на детето. Напротив, от известно време за тях това да наблюдават играта на малките пръстчета се беше превърнало в истинско удоволствие. Игра, която изглеждаше много елегантна и която Цезар играеше много естествено. Понякога детето оставаше неподвижно за минути, като запазваше все същата позиция на пръстите си, които образуваха кръг, застъпваха се или се допираха последователно от палеца в определени позиции. Родителите бяха много благодарни, че малкият не плачеше и не им създаваше проблеми нощем, но най-вече, че не беше боледувал до сега. С времето обаче в душата им поникна зародишът на тайно страдание, малко помрачавайки спокойствието на ежедневието им. Малкият Цезар скоро щеше да навърши една година, а все още не можеше да произнесе нито една дума. Проблемът не беше много сериозен, защото се срещаха подобни случаи но родителите вече мислеха да заведат детето на преглед при логопед. Точно през месеца, когато Цезар трябваше да навърши една годинка, на вратата позваниха двама изтупани, високи индивиди с сиви очи, студени като стомана. Зад елегантните маниери и привидно любезния тон, който използваха при разговора с родителите на Цезар, можеше лесно да се долови нетолерантното отношение към всяко противопоставене. То беше подплатено с подавена, но явна заплаха от репресивни мерки в случай, че нарежданията отгоре не бъдат изпълнени. Представиха се като членове на някакъв специален департамент на държавна сигурност. Жестовете им привидно бяха безгрижни, но все пак налагаха по странен начин някакъв вид страх от тези, които ги слушаха. В тези времена комунистическата държавна сигурност имаше вече неприятно реноме, Отнасящо се до начините на действие и сплашване, но в случая с семейство брат прилаганият метод беше облечен в 100 годе човешка дреха. Срещата бе кратка и на практика се състоеше от монолози, проведени от двамата мъже, а в същото време родителите на Цезар принудително стояха прави, с смутени погледи на лицата. Основната идея беше в това, че те трябваше да следват безпогрешно указанията, които им бяха дадени. Горките хора бяха осведомени, че техният син се намира под специалното внимание на някои структури, които се грижаха за големите държавни интереси, за които те не трябваше да знаят. Тяхната мисия бе да информират веднага, директно и без посредник. Двамата наблегнаха на тези условия за всяко необичайно, странно или неприемливо развитие в поведението на детето. Беше им даден да попълнят един формуляр. След това всеки подписа по една декларация, че е съгласен с поисканите неща. В тази декларация бе също така споменато условието, че всеки месец на полковник Датко трябва да бъде представен доклад. Не им се позволи да зададат нито един въпрос, нито пък имаха правото да се запознаят с причините за тези искания. Все пак накрая, като вид компенсация за странната ситуация, която на практика им беше наложена с сила, им беше предложена специална надбавка в пари достатъчно добра за онези времена, която щеше да се получава редовно, всеки месец. Веднага след това двамата индивиди си тръгнаха. Тук трябва да се отбележат някои аспекти, които могат да хвърлят светлина върху поведението на родителите на Цезар. Николай брат беше над 30 годишен, познат по-скоро като спокоен човек, доста сдържан и съвестен на работното си място. Беше чиновник в общината, праволинеен в повечето случаи, но все пак беше в състояние да направи определени компромиси, които изкарваха наяве някои скрити черти от неговата психика. Може би и секретното разузнаване вече имаше негов психологически профил и беше оценило правилно вътрешните му наклонности, защото по-късно стана ясно, че предлаганата парична надбавка е имала за основна цел предотвратяването на някакво евентуално негодование, и осигуряването на искрено сътрудничество от страна на господин брат. Наистина психолозите са го преценили добре, защото той се показа чувствителен по въпроса за материалната сигурност, като дори я поставяше над някои морални принципи. Това беше компромисът на Николае брат и неговото спечелване за каузата на секуритате беше относително лесно. На противоположния полюс се намираше с Маранда, младата майка на Цезар, чиято романтична и темпераментна натура не оценяваше много високо материалната страна на живота. Още от детството и нейната страст беше рисуването, така че прекарваше часове, забавлявайки се или потъвайки дълбоко в своите скици, описвайки широка гама от теми, които я вдъхновяваха спонтанно, тръгвайки от пейзажите и стигайки до неразбираемите игри на детето й. За съжаление, нямаше необходимата енергия за да се справи с извънредните ситуации в живота, които й причиняваха болка. Ситуацията в нейното семейство стана доста напрегната, защото тя беше задължена по някакъв начин да шпионира собственото си дете. Искаше и се в нейния безгласен, но безсилен отказ да почувства до себе си съпруга си, но той веднага избра практичния вариант на проблема, в който нямаше осложнение. Не се изисква от нас да правим нищо лошо, повтаряше и Николае, за да я успокои, не знаем изобщо какво да очакваме. Времето ще разреши всичко. Заключаваше той, както обикновено в философски стил. Честно казано, това беше началният момент на скъсване на връзката между двамата съпрузи. Не непременно физическо, а по-скоро емоционално. Цезар брат не изговори нито една дума, докато не стана на три години и два месеца. За известно време родителите му смятаха, че е ням, но скоро разбраха, че не това е причината, защото детето се смееше, викаше и дори понякога гукаше. Вярно, твърде рядко, но все пак това беше безспорно доказателство, че проблемът, ако наистина имаше такъв, не беше патологичен. Запознаха се с полковник Датко още първия месец след срещата с двамата секористи, когато според поетия ангажимент трябваше да го посетят и да му представят доклада. Стори им се любезен и сериозен мъж, дори състрадателен, който прави впечатление, че върши това, което трябва, само по задължение. Изпълняваше съвестно мисията си, обсъждайки с родителите в подробности поведението на детето и записвайки внимателно всичко, което му се казваше във връзка с това. Парите за специалното обещетение даваше лично на господин брат всеки месец. В края на всяка среща не пропускаше да добави: Не говорете с никого за тези неща и не посещавайте никой лекар за консултация ако възникнат проблеми, обадете се първо на мен. А аз ще взема необходимите мерки. До три годишна възраст детето не беше боледувало, рядък случай, който улесняваше задължението на родителите му да ходят в болницата. Вместо това трябваше първо да уведомяват органите на държавна сигурност. В тази възраст стана и първата голяма промяна в родителските доклади. Цезар ми каза, че страстта на майка му била рисуването и талантът и бил очевиден дълбоко в душата си, тя силно желаеше да рисува. Но това би означавало финансови затруднения, ателие, време и още много други неща. Ограничаваше се само до обикновени скици, развлечения, които разведряваха моментите и на самота. Листовете с рисунки пазеше из къщата, а по-успешните понякога закачаше на стената, докато сами не паднеха оттам или пък тя самата не ги сменеше. Смаранда имаше предпочитания към абстрактното изкуство, рисувайки комбинации от линии и кръгове в такава последователност, в каквато привидно нямаше никаква ясна идея. Тя казваше на съпруга си, че по този начин се чувства спонтанна и свободна и това я зарежда с нови сили. Един ден Смаранда Брат нарисува серия обикновени концентрични кръгове в средата на един бял лист от блокчето за рисуване. Забавляваше се, когато сравняваше творенията си с мишена. Понеже кръговете и станаха почти перфектни, тя залепи листа на стената в една от стаите. Всичко започна няколко часа по-късно, когато намери Цезар, седнал пред рисунката, гледайки я съсредоточено, без изобщо да мърда и мига. Въпреки че това не беше нормално, майка му не обърна голямо внимание на случващото се и продължи да върши домакинските си задължения. Когато обаче Николае брат се прибра от работа, детето все още се намираше пред рисунката, мълчаливо и неподвижно. Това беше твърде странно. Дете на три години, седнало на леглото, гледайки в тренчено часове наред, изнервеща със своята наивност рисунка, а майка му кърши ръце до него, плачейки тихо, без да знае какво да направи. Тя се опита да го вземе на сила оттам, дори махна рисунката от стената, но на празно, когато биваше обезпокоявано, детето започваше да вика с глас. Двамата родители се спогледаха продължително, а думите бяха излишни. По-късно бащата каза: Време е да му съобщим, кой знае какво още ще последва. Стой, почакай! Развълнува се Смаранда, да почакаме още малко. Може би не е нищо повече от детска прищявка. Трудно го убеди да не разкрива още нищо. Загрижени, прекараха остатъка от деня, като опитваха по различни начини да отклонят вниманието на Цезар от рисунката. Надяваха се, че по този начин момчето ще се оправи но всичко беше на празно. В момента, в който биваше обезпокояван, Цезар започваше да крещи и плаче и не можеше по никакъв начин да се разбереш с него. Отказаха се да опитват и започнаха да го наблюдават, не вярвайки, че е възможно такова нещо. Детето им гледаше право в рисунката, безмълвно, неподвижно, без да мигне. Не беше яло нищо и с нищо не показваше, че е гладно. Каквото и да ставаше около него, то не успяваше да го откъсне по никакъв начин от усилената му концентрация. Около 10 часа вечерта Николае, брат, звънна на полковник Датко и му обясни ситуацията. Той им каза да не се паникьосват и да не правят нищо, докато той самият не отиде при тях заедно с някои авторизирани лица. И наистина около 6 часа сутринта пристигнаха трима души, придружени от полковника. Двама от тях бяха се користи, носещи същата безпогрешна марка. Строги лица, лъскави костюми и ледени погледи. Третият изуми родителите, защото беше възрастен човек с азиатски черти, къса, бяла брада и прегърбена походка. Говореше на английски с един от секуристите. Полковник Датко го представи като учен от Китай, експерт по подобни случаи и посъветва двамата родители да не се безпокоят. Китайският доктор наблюдаваше внимателно Цезар, Измери пулса му, докосна по специален начин дланта му, сложи ръката си на главата му и два пръста на челото му, внимавайки да не навлезе във визуалния обсек на детето. При всичко това, Цезар остана напълно неподвижен и дълбоко погълнат от рисунката пред него. Докторът каза нещо на английски язик и след това излезе с малки, но бързи стъпки от къщата. Всичко е наред, но не трябва да го притеснявате. Преведе един от двамата се користи. Ще държим връзка чрез полковник Датко. Веднага след това всички си тръгнаха. Двамата родители се чувстваха като обикновени марионетки в неразбираема игра, но обстоятелствата до този момент не им оставяха избор. Явно загрижени за странното поведение на собственото си дете, те останаха до него, дремейки от умора. Едва на втория ден по обяд, след близо 24 часа, Цезар даде първите знаци, че иска да стане. Детето продължаваше да бъде погълнато от себе си, но поне се нахрани с апетит. Родителите въздъхнаха облегчено и уведомиха полковника. Това щеше да бъде началото на нисо от странни събития, които завинаги оставиха отпечатъци върху живота на Цезар. Николай и Смаранда брат изместиха на втори план своите интереси, защото вътрешният живот и на обикновените преживявания, които имаше Цезар, някой от тях той ми разказа лично, за да мога да ги предам тук, щяха да оставят дълбока следа в неговата бъдеща съдба. След това, странно събитие, Цезар често оставаше вглъбен и не помръдваше в продължение на минути с затворени очи. Това се случваше в най-необичайните моменти на деня, дори тогава, когато си играеше. Един път, докато майка му го хранеше, детето изведнъж затвори очи и стоя така повече от 10 минути, след което продължи да яде, сякаш не се бе случило нищо. Тези случаи станаха нормална част от ежедневието, а родителите на Цезар свикнаха с тях, без все още да разбират причините за това и без да получат обяснения в тази посока, защото момчето не беше изрекло нито една дума до тогава. Събитието се случи два месеца след случката с рисунката, когато Цезар изговори първите думи в своя живот. Той смая всички, които бяха тогава в къщата, както с лекотата и яснотата, с които говореше, така и с зрелостта на своите идеи. В този ден на гости на семейство брат бяха дошли някои роднини, които много обичаха детето. То беше по-дистанцирано и търсеше място, където да остане на саме за известно време. Затваряше очи, но около него се говореше активно, беше много шумно, поставяха се много въпроси. Всички бяха в еуфория и макар, че той не беше в центъра на вниманието, подготовката на масата изискваше много движение, разговори, смях и шум. Когато дойдоха да го вземат и заведат в стаята, където беше приготвена масата, глезейки го по всякакви начини, Цезар проговори много ясно. Искам да помисля. Без да се спирам на голямата изненада и радостта на останалите в къщата от случващото се, ще кажа, че в този момент Цезар реално започна да говори без никакъв проблем, демонстрирайки голяма зрелост в това, което казваше. На 4 годишна възраст той обсъждаше неща, които объркваха дори възрастните. Един от проблемите, върху които наблягаше, бе този за съзнанието. Откъде идват мислите? Къде отиват те? От какво са направени те? Защо всички хора не мислят еднакво? Това бяха само част от най-често задаваните въпроси, с които Цезар успяваше да обърка хората около себе си. Горките му родители не знаеха какво да му отговорят, пращаха го да си играе, сменяха темата, но в повечето случаи Цезар беше непоколебим. На мястото на нормалните занимания на дете на неговата възраст, той предпочиташе да потъва в размисли. Странен факт бе, че въпреки че често беше молен да сподели какво чувства и мисли в тези моменти, той твърдо отказваше да обясни и дори да отговори нещо. Все пак много рядко казваше, че след като затвори очи, чувства, че изведнъж напуска стаята. Но за мястото, където отиваше, не знаеше какво да каже и не можеше да го опише с думи. До 6 годишна възраст Цезар беше посещаван веднъж годишно от двамата секористи, които бяха придружавани от мистериозния китайски доктор. Той извършваше кратък преглед, поклащайки доволно глава и понякога съсредоточаваше огнения си поглед в очите на момчето. Цезар ми разказа, че помни много добре онзи безличен поглед, пронизващ и дълбоко мистериозен, на човечето, което стоеше пред него с едва доловима усмивка. Щеше да го срещне по-късно, след няколко години, и щеше да научи от него много неподозирани тайни за живота, защото съдбата ги бе събрала по много сложен начин. Може би никога няма да разберем какво мислеше доктор Ксиен тогава, когато наблюдаваше Цезар, или как си обясняваше той необикновените му способности, но знаем със сигурност, че по Късно той ще изиграе изключително важна роля в съществуването на момчето и че правилно е предчувствал изключителните му сили и способности. Твърде е възможно той самият да е имал свръхестествени сили и способности, защото постигнатите резултати с Цезар като негов ученик потвърждават почти без никакво съмнение този факт. Доктор Ксиен щеше решително да се намеси няколко години по-късно в специалната подготовка на момчето. Не помня допълнителните подробности във връзка с този мистериозен персонаж, но от малкото информация, която ми беше предоставена от Цезар, разбрах, че в този период Чаушеско е бил много заинтересован от една определена програма за парапсихологична подготовка, и използването на съответните субекти в строго секретните случаи с национален интерес. Струва ми се, че той беше повлиян от определени информации от областта на шпионажа, които привличаха вниманието му върху интензивните изследвания и парапсихологичните експерименти, осъществени от САЩ и СССР в този период. В качеството си на върховен държавен глава, Чушеско даде нареждане в рамките на Държавна сигурност да се създаде специален департамент за откриване. Изучаване и развитие на човешки субекти с необикновени способности. Това нареждане включваше върховна секретност, която надминаваше обикновената служебна тайна по иерархичната стълбица. Що се отнася до запазването на департамента в тайна, не бяха срещнати големи трудности, благодарение на това, че беше използван методът на иерархично блокиране на информацията. Що се отнася до персонала и техническото оборудване, обаче, Имаше какво още да се желае. Почти като всяка друга комунистическа инициатива, когато ставаше въпрос за инвестиции, особено в област, в която по-скоро никой не беше вещ, нещата напредваха трудно. Не се знаеше точно с каква цел Чаушеско искаше да използва новата насока на парапсихологичните действия, но можем да предположим, че най-вече той визираше процедурите за психично манипулиране и влияние на народните маси с цел запазване на диктаторската си власт и в по-малка степен способността да се запази националната сигурност или да се разреши някой външен конфликт. Чаушеско разпорежда създаването на този департамент през 1968 година, малко след идването си на власт, искайки по този начин максимално да използва своята популярност пред Запада по време на своето издигане. Дипломатическият му успех се появява като резултат от два основни аспекта – явна неприязан, що се отнася до сътрудничеството с Москва и отказ от военни действия в знаменитата прашка пролет от 1968 година. Разпореждането на Чаушеско за създаването на специален департамент за изучаване и експериментиране върху субекти с изключителни способности беше доста необичайно и противоречиво в онези години. Това може да ни доведе до заключението, че той по-скоро кокетничеше с идеята, защото тя растеше обещаващо някъде в съзнанието му, но не се намираше непременно в списъка с неговите приоритети. И все пак, както всяка друга коварна личност с параноични наклонности, Чаушеско искаше на всяка цена да бъде заобиколен от повече сигурност и средства, които да му осигурят безспорна хегемония. Разбира се, нямаше как да развие по еднакъв начин всичките си идеи, но по принцип се връщаше по-късно към всяка една от тях – правейки така, че пъпчиците, които преди това са били едва забележими, да разцъфнат с пълна сила след това. През 1968 г. румънската държавна сигурност се сблъска с едно свръхсекретно нареждане, което не се подчиняваше на нормите за издаване. Беше издадено на 28 август с личния подпис на Чаушеско, твърде рядко срещано явление, и с пояснителна бележка лично от него. Декретът налагаше създаването на специален департамент, наречен Департамент 0, независимо от дейността на другите департаменти и дирекции по сигурността от онова време, с директно информиране само на шефа по сигурността и президента. Това оточняваше обяснителната бележка, написана от самия Чаушеско, което привличаше вниманието както върху високото ниво на секретност на заповедта, така и върху начина по който трябваше да бъде осъществена. Без да броим краткият тест за персонала и малкото указание за основните насоки на действие, които включваха в началото методите за откриване и наблюдение на бъдещите субекти, декретът не предлагаше друга информация. Затова той предизвика объркване в управлението на държавна сигурност, защото от една страна се отнасяше за относително нова, неизследвана област на действие, а от друга не можеше да се вмести в нормалната система за финансиране, защото изискваше абсолютна секретност. В онзи начален период на съществуване на департамент 0 от Чаушеско беше поискано разрешение за сътрудничество с една друга държава, която беше с традиции в тази област – Китай. Дипломатическите отношения бяха относително добри и през 1972 година властите на двете страни се съгласиха на сравнително странна размяна – Доктор Ксиен трябваше да ръководи и направлява от техническа гледна точка структурата на департамента в Румъния за период от 15 години. А в същото време Чушеско се задължаваше да изплати стипендии на 100 китайски студенти в Румъния. Китай предложи да предостави на работниците от департамент 0, познат със съкръщението ДНЕ, някои от резултатите от своите опити в парапсихологичната област както и други полезни начини за развитие на дейността. По този начин беше поставена основата на едни от най-тайните и ужасни човешки действия в Румъния на парапсихологичния метод. Цезар Брат беше един от първите набелязани субекти, които бяха известни на ДН. Все пак, нито дори доктор Ксиен, нито пък тези с отговорни функции в рамките на департамента, които получаваха писмените доклади от неговите родители, не познаваха в детайли преживяванията на детето. Тоест, тези, които имаха вътрешен характер, тези, за които Цезар не говореше с никого. Системата на действие, възприета от екипа на ДН, включваше на първо място период на проучване и държане под наблюдение на субекта и само след като той дадеше доказателство за своите изключителни психични възможности, биваше интегриран в структурата на департамента. Понякога това проучване и проверки можеха да продължат години, така както бе в случая с Цезар. В други, субектът беше интегриран веднага след проверка на получената информация. Цезар си беше формирал собствено поле за умствено експериментиране, в което му харесваше да се гмурка все по-надълбоко и от което се връщаше обогатен с изключителни усещания и възприятия. Това не бе един от онези светове, в които някой може да си помисли, че Цезар е търсил скривалище по някакви хипотетични причини, свързани с трудно психическо адаптиране или дори с някакво мисловно отчуждение. Напротив, истината беше друга. Фактът, че ние не можем да разберем това, което надминава нашите настоящи способности, не означава, че този предмет, същество, поведение или преживяване има негативен или дори престъпен аспект, или по-лошо, че то не съществува случаят с Цезар брат бе странен. В онези времена се разбираше малко за него и почти не се приемаше дори от тези, които бяха част от структурата на ДН. Ситуацията все пак се вписваше в изготвения модел за подбор на субектите, които трябваше да са част от Департамент 0. Трябва да призная факта, че дори самият аз познавам само някои от удивителните постижения и преживявания, които е имал Цезар в крехката възраст на своето детство. Общо взето се смятам за въздържан човек в мислите и чувствата си, но разказите на Цезар подлагаха на изпитание способностите на въображението ми. Разбира се, тогава, когато го слушах, нямах пред себе си психично неуравновесен човек, нито писател на научно-фантастична литература, нито пък някакъв параноик. За тези, които познават някои езотерични аспекти, които все още заемат ключови функции в държавния апарат, или притежават силата за достъп до някои информации и строго секретни архиви, може би нямаше да е много трудно да идентифицират основните елементи на историята от тази книга. Но за останалите, т.е. за повечето хора, които на практика нямат вярната информация и които са подложени почти постоянно на бомбардировка от данни и противоречиви сведения, е сравнително трудно да имат собствено мнение, свързано с здравия разум. Чрез поста си на държавен съветник, Длъжност, която заемах преди няколко години, направих някои дискретни проучвания и се убедих, базирайки се също така и на моите наблюдения и интуиция, че Цезар брат беше изключителна личност, скромността с която ми предаваше основните случки и своите реакции, както и някои малки поучителни инциденти, с които се сблъсках аз самият в негово присъствие. Постепенно ме убедиха в съществуването на реалност, която не можеше да бъде отречена. Тази, че съществуват човешки същества, които надвишават нашите приети психични норми. Ако желаят, тези човешки същества могат да променят съдбата на другите хора чрез свръхестествените си сили и способности. Едно от неоспоримите доказателства за техните способности получих още при първата ни среща, която той поиска след няколко години. Срещата беше резултат на сложна подредба между определени лица, на които може да се разчита, но нейната главна цел по онова време още бе загадка за мен. Бях дочул за съществуването на Департамент 0 в рамките на днешната румънска разузнавателна служба, но не познавах допълнителните аспекти. Пристигнах на мястото на срещата, направо от работа със служебната кола. Навън беше нощ и валеше като изведро, така че стоях вътре спокойно, говорейки с шофьора. След няколко минути вратата на колата се отвори рязко. Цезар седна непринудено на задната седалка до мен – и започна да говори любезно с голямо спокойствие, преминавайки директно към повода за срещата. Веднага бях привлечен от темата на разговора, така че едва след няколко минути си дадох сметка, че шофьорът беше запалил колата и тихо шофираше към непозната цел, без аз и Цезар да го бяхме молили за това. След като пристигнахме пред хотел Софител, където Цезар беше наел стая, изказах недоумението си относно шофьора, на когото не беше казано нищо. Докато вървяхме към стаята, Цезар ми обясни, че в някои случаи да говорише безполезно и мисловната дейност, тогава когато е добре концентрирана и изчистена от външни смущения, може да действа толкова ефективно, колкото изречените слова. С други думи, тогава той ми казваше какви са принципите на телепатията. Първоначално си помислих, че се шегува, но веднага след това ми обясни начина по който действаше. Точно в момента, когато ме поздрави и седна до мен в колата, той е изпратил мислено на шофьора много точно дестинацията на пътуването и командата да потегли. Шофьорът, сигурен, че е чул изречените инструкции, веднага се подчини. Когато подготовката в тази област е упорита и интензивна, телепатичното изпращане на мисли не представлява проблем. Ми каза Цезар, усмихвайки се. След като отидохме в стаята му, той нарисува на един лист следната схема. Давайки ми необходимите обяснения. Да предположим че един човек А се намира в общността на други хора. Мислите му нямат сила. Смесвайки се с мислите на останалите, формират един вид мисловна мъгла. Защото тези мисли по принцип са слаби, нямат нищо точно и добре дефинирано, те са само част от незадълбочени, повърхностни идеи. Можем да кажем, че всеки един от тези индивиди живее относително изолирано, в свой собствен мисловен свят. По един или друг начин те са повлияни, в по-голяма или по-малка степен, в зависимост от степента на възприятие, което показва всеки човек и в зависимост от мислите на другите наоколо. М и словна мъгла. Най-често те приемат тези външни влияния несъзнателно, като промяна на психичното или вътрешното състояние. По тази причина използвам термина мисловна мъгла. Защото на това ниво хората не се виждат едни други, като кораб, който плава в морето при мъгла, без никакъв ориентир. Цезар не каза нищо известно време, рисувайки още една схема. Ако обаче един човек изпрати много силна, пречистена мисъл, тя ще бъде като концентриран светлинен лъч, като лазер. Обясни ми той плюс това, ако този човек насочи своя мисловен лъч много точно към друг индивид, Б. Тогава вторият ще го възприеме и мислено ще го види като силна светлина през обгърналата го мъгла. Точно както лъчите на фара, които водят корабите към брега. Следователно, процесът не е сложен, но изисква старателна работа. Но какво искаше да кажеш с това мисловно пречистване? Попитах аз чисто сърдечно, защото обясненията, които ми даваше, бяха абсолютно неразбираеми за мен тогава. Е, мисловно фокусиране, това, което ние наричаме мислене, или съзнание представлява в действителност много сложна и фина система, която съдържа много функции и подразделения и в същото време е структурирана на различни енергийни и вибрационни нива. Отговори ми Цезар доброжелателно. Някои наричат тези мисловни частотни ленти способности или сили. Затова не всички хора могат да постигнат едни и същи неща. Защото не всички хора имат еднакви способности. Например, А има способността да се концентрира бързо тогава, когато учи, б. контролира добре чувствата си, в. има много по-добра памет в сравнение с другите, но всичко това представлява само някаква нищожна част от възможностите, които имаме на разположение. Дори и така те изпъкват сред заобикалящата ни мисловна посредственост, но още не са нито шлифовани, нито облагородени по съответния начин. Чрез определени тренировачни методи мисловните способности на човек – могат да бъдат добре развити, което по-късно ще спомогне за по-ефикасната му работа. Това наричам аз пречистване, тогава когато мисълта, говорейки метафорично, се оттърси от непотребния баласт в лицето на вторичните мисли, често покварени от лоши намерения, които нямат реално съдържание или пък са слаби и им липсва сила. Този, който успее да изчисти по този начин съзнанието си, Прибавя изключителна мисловна сила. Тогава съзнанието му може да премине с лекота през мисловната мъгла на човешките маси, както стрелата пронизва пушека. Само след това ниво нататък човек разбира и в същото време преживява факта, че съзнанието като фина проява на енергията има надмощие над материята и като следствие я подчинява и контролира. Така се появяват паранормалните способности. Те включват също и висока степен на пробуждане на съвестта и съзнанието на индивида, защото тогава отговорността е много голяма. Свръхестествените способности, които има един индивид, могат да го накарат да действа егоистично или надменно, усложнявайки съдбата си. То е както когато хвърлиш топка към стената. Тя се връща към теб и те удря със същата сила. Трябва да действаш зряло и разумно в полза на другите около теб, а не само в своя интерес. За нещастие някои хора развиват подобни способности, за да си послужат за егоистични, лични интереси или за интересите на затворен кръг хора. В някои случаи проблемът е много по-сложен, защото се цели въздействие на масите с цел сдобиване с власт и абсолютен контрол над тях. Точно за това исках да се срещна с теб. Искам да разкрия тези истини. А ти можеш да помогнеш за публичното им представене. Бях напълно изумен от това, което чувах. За няколко минути се сблъсках с идеи и понятия, които дори не съм си и представял, че съществуват. Част от мен бе възмутена, казвайки ми без съмнение, че съм обект на опашати лъжи и подигравки. Целият сценарий звучеше нереално, твърде бързо, твърде много, твърде неочаквано. Въпреки всичко, основното чувство бе напълно доверие в това, което Цезар брат казва, и дори желание да му съдействам безусловно. Съмненията ми, нормални за подобна ситуация, не можаха да пречупят дълбокото чувство, че това, което правя, е добро и благородно. Човекът пред мен ми вдъхваше някакво таинствено доверие и вътрешна сигурност, които елиминираха всеки мой надигащ се контрааргумент, който искаше да ме отплесне и да запротестира. Това ми отвори път към една мистична реалност, която ме държеше у магиосън. Цезар не искаше да загуби нито момент в безполезни дискусии или сложни и дълги уводи той ми даде ясното усещане за човек, който не би се поколебал в своята решителност. Говореше директно по въпроса, без заобикалки и ненужни отлагания. Въпреки всичко нито за момент не се почувствах задължен или притиснат да приема предложението му. Това беше от първостепенно значение за мен. Цезар брат имаше изумителната способност да те изпълни с ентусиазъм за определени неща, да задържи вниманието и интереса ти без никакво усилие – но това бе напълно спонтанно и естествено влияние от негова страна. Дължеше се на много финото му излъчване, което те обгръщаше по много приятен начин. Нетърпелив съм да опиша колкото е възможно по-бързо изумителните аспекти, които последваха, но все пак мисията ми трябва да се развие постепенно, защото иначе рискувам да предизвикам някакви съмнения в съзнанието на читателите или объркване от изложените факти. И хаотични обяснения без връзка помежду им. Ще се върна обаче към хронологичното излагане на основните събития от живота на Цезар брат, за да може читателят да разбере колкото се може по-добре начина, по който той е могъл да вникне в тайните, целите и начините на действие на определени лица и окултни организации, които действат на световно ниво. Организации, които по коварен начин са разпрострели пипалата си и в Румъния, така както ще се види по-нататък това ще доведе до ефективна промяна на ситуацията, чийто главен протагонист е Цезар. Както казах, кулминацията се състои в изумителното откритие в планините Бочеджи, където в момента няколко държави от земното кълбо имат интерес, но най-вече САЩ и дипломацията й. Моите познания по тази тема ме карат да твърдя, че веднага след голямото разкритие в планините през 2003 година дипломатическите отношения между Румъния и САЩ станаха много сложни, а равновесието им много деликатно. Ситуацията се дължеше на напрежение, породено от различните намерения, които пък бяха резултат от изключителното разкритие в планините. Тези намерения се прицелваха в текущото състояние на човечеството. Така в последвалите месеци след епохалното събитие напрежението бе на лице благодарение на общ план за действие, прият на най-високо дипломатическо равнище от двете страни. Ще представя също така в подробности и тези аспекти в подходящото време. За сега ще уточня само, че споразумението между Румъния и САЩ не се хареса на някои политически фактори от нашата страна, които имаха много по-прогресивни виждания. Това създаде ново напрежение и дори предизвика промени в политическото настроение в Румъния. Информацията от последния час, която получих точно преди тази книга да отиде в печатницата, потвърди една предстояща среща с Цезар Брат близо година след последната ни среща. На нея аз щях да науча нови изключителни и конфиденциални аспекти във връзка с Великата експедиция, която той е ръководил заедно с смесен румънско-американски екип, тръгвайки от откритието в планините Бочеджи. Въпреки, че вече познавам основните детайли на това пътуване, предпочитам да не избързвам и да представя всичко свързано и детайлно, след като получа още ценна информация. Смятам това, за необходимо, най-вече защото хората имат право да знаят историческата истина, и също така да знаят кой и защо е целял да манипулира тази истина с течение на времето. Това е основната нишка на повествованието в тази книга. Дали тя ще отеква в съзнанието на хората, или обратното, ще бъде посрещната с ирония и недоверие, аз не знам но съм убеден, че постъпките за написването и публикуването на тази книга са много полезни и положителни, защото най-малкото ще доведат до появата на някои въпроси в съзнанието на хората и ще насочат интереса към окултните измерения и себепознанието. На 7 годишна възраст Цезар тръгна на училище, но там той не се открояваше в никоя дисциплина. Беше нормален ученик на средно ниво. С нищо не даваше да се разбере за заниманията и мислите му, но оценките, които получаваше, бяха резултат по-скоро на това, което чуваше и разбираше в час, защото никога не учеше вкъщи. Все пак в трети клас родителите му бяха повикани в училище от учителката, която беше дълбоко развълнувана и озадачена. Тя искаше да знае дали те са забелязали нещо странно в поведението на момчето, но както Николае, така и Смаранда брат решително отрекоха, точно както им бе поискано от представителите на Държавна сигурност. Учителката им разказа това, което се беше случило. Тъй като трябвало да провери някакви писмени работи, бе дала на учениците да научат наизуст едно стихотворение от няколко строфи, което преди това прочела с силен глас пред класа. Малко след това обаче с очудване установила, че Цезар гледа през прозореца, докато останалите учили стихотворението. Направила му забележка, но след няколко минути го видяла в същото положение. Цезар, стани прав, извикала тя на детето защо не учиш стихотворението с останалите? Момчето изобщо не изглеждало засрамено от заплашителния тон на учителката, оставайки спокойно и със самообладание. Но аз вече го знам, отговорил от тихо Цезар. Как така го знаеш вече? Защо лъжеш? Не лъжа. Научих го, когато го прочетохте. Възмутена от коража на детето, но и любопитна да разбере истината, учителката поискала да чуе неизостеното стихотворение пред класа. Цезар повторил стихотворението без грешка. Мислех, че го е научил преди това в къщи. Но това беше нов, допълнителен урок. А както добре знаете, той не хвърля особени сили в ученето. Обясни след това превъзбудено жената. Накара го след това да изрецитира още две стихотворения, също толкова дълги, колкото първото, които не се намираха в учебника и които му прочетох само веднъж. След като ме изслуша внимателно, Цезар ги изрецитира без нито една грешка или пауза. Затова ви извиках да разговаряме, защото не съм виждала подобно нещо до сега. Скоро обаче случката бе забравена. Цезар ми каза, че бързо е разбрал полезността на факта да не се различава с нищо от другите тогава, когато се намира сред хора, защото по този начин избягваше любопитството, дори злобата и завистта, които идваха най-вече от страна на съучениците му. Чувствах, дори в онази крехка възраст, че беше много важно да не привличам вниманието върху себе си. Имаше много по-важни неща, които напълно обсебваха вниманието и интереса ми, когато се прибирах вкъщи в моята стая. Разказваше ми той, усмихвайки се загадъчно. Имаше предвид, разбира се, мистериозните случки от неуловимо естество, тогава, когато се самовглъбяваше, дълбоко откъснат от влиянията на външната среда родителите му отдавна се бяха отказали да го безпокоят с различни въпроси относно поведението му. То дори им се струваше нормално. Свикнаха и с докладите, които правеха всеки месец наред с неочакваните посещения на секуритате. Докато навърши 10 години, тези около него успяха да го видят само веднъж в странна светлина. Това бе, когато отправи специално предупреждение към Леля си, която беше дошла на гости на семейство брат. Цезар не знаеше за пристигането на Леля си и, когато влезе в къщи, и я видя, остана закован на място, гледайки през тялото на жената, която стоеше пред него. Всички видяха, че нещо не е наред и го попитаха дали се е случило нещо лошо или да не би да се чувства зле, но момчето не отговори нищо и отиде в стаята си. Едва към вечерта, развълнуван и неспокоен, той попита Леля си кога ще се прибере от тях в Букурещ. Когато разбра, че си е купила билет за следващия ден, се поуспокои. Все пак, той я помоли да не пътува с кола, но това не беше взето под внимание от присъстващите. Емилия, лелята на Цезар, трябваше да тръгне на следващия ден за Букурещ, заедно с брат си Николае Брат, за да разрешат някакви семейни проблеми. Странно, но те не се събудиха на време на следващата сутрин, защото алармата на часовника не извъня и изпуснаха влака. Присъствието на Емилия в столицата беше крайно необходимо онази сутрин. Затова тя хвана първата случайно минаваща кола за Букурещ, като зае последното свободно място. Баща му се прибра в къщи. Трябваше да замине с следващия влак. Страшната вест дойде малко преди той да тръгне към гарата. Колата, в която се беше качила Емилия, бе претърпяла тежък инцидент близо до Букурещ. От всички пътници, само тя загинала. Всички били ранени, но все пак извън всякаква опасност. Смаранде брат беше единствената, която си спомни за странното държание на Цезар, както и за съвета, който той бе дал на Леля си Емилия. Тя отбеляза случката в месечния доклад, но дори и това забележително събитие избледня като значение пред огромната изненада, която тя преживя малко по-късно. Това бе събитие, което щеше да отдалечи Цезар завинаги от семейството му. Отделенето. Цезар беше на 10 години, но нивото му на възприятие, преценка и поведение надминаваха възрастта му. Беше малко познат на другите деца, които живееха на същата улица, защото рядко играеше с тях. Те го мислеха за странен, измисляйки различни подли истории за него. Цезар не им обръщаше внимание. Неговата страст беше в това да остава дълго време, дори с часове, с затворени очи, дълбоко погълнат от реалности, за които родителите му нямаха ни най-малка идея слушайки го как ми говори за тези аспекти, сметнах, че е дошъл подходящият момент сам да го попитам за преживяванията, които имаше в онези специални, но напълно неразбираеми за другите моменти. Цезар се замисли за няколко минути, явно търсейки най-подходящите думи. Много е сложно да обясниш с прости думи определени реалности, които не попадат в рамките на общоприетата логика и здравия разум, които преобладават днес най-вече в западното мислене за живота. По-скоро тези невидими светове си приличат с историите на мистичните индуси, които разказват за духовните си преживявания. Тези разкази много наподобяват това, което преживявам аз самият. Това беше единственият път, в който Цезар ми разказа накратко едно от мистериозните си състояния и дълбоки преживявания, които бяха толкова странни и ненормални за обикновения човек. Изведнъж се върнах в заобикалящата ме физическа действителност, напълно зашеметен. Без да мога в продължение на минути да позная мястото, където се намирах. Продължи да ми разказва той, въпреки че очите ми бяха отворени, виждах като през мъгла. Или по-правилно казано, не виждах и ясно контурите на предметите около мен. Постепенно, много бавно започнах да се връщам в нормалното си състояние. Тогава много ясно разбрах, че между разума и сетивата съществува определена връзка. Бях толкова дълбоко погълнат от някакво невидимо измерение, че въобще не се вписвах в тази връзка. По принцип е сравнително трудно да се откъснеш от реалния свят, т.е. да се фокусираш вътрешно колкото се може по-добре, игнорирайки външните влияния, които идват от чувствата. Това за мен не представляваше проблем. Парадоксално, тогава проблемът беше в това да възстановя връзката между разума и чувствата, защото по този начин трябваше отново да се впиша във външния информационен цикъл. Без съмнение, зрението ми беше много добро очите ми бяха отворени. Но въпреки всичко ми беше много трудно да се адаптирам към нормалните условия на външния свят. За да разбереш по-добре, представи си, че си живял няколко години в една от световните метрополии при висок стандарт на живот. По неприятно стечение на обстоятелствата се озоваваш на малък пустинен остров на Сред-Океана, където доминира скалистият пейзаж, а условията на живот са примитивни. Нежеланият скок е огромен и ще ти е нужно време, за да се приспособиш добре. След този случай си дадох сметка, че човешкото съзнание е тясно свързано с физическите усещания. Но въпреки всичко, то може също така да бъде свободно от тях, тогава, когато е строго контролирано и овладяно чрез упоритост. Понякога изпадах в толкова дълбоки състояния на транс, че майка ми биваше принудена да ми удари няколко шамара, за да се върна в реалността, обхваната от еуфорията на радостта, която чувствах, излизайки от медитацията. Искрено се опитвах да обясня на родителите си какво преживявам в тези моменти, които бяха свързани с дълбоко пречистени състояния на съзнанието. За съжаление, думите са недостатъчни, за да опишат богатството на нюансите на състоянията, които принадлежат на фините прояви, които са по-висши от физическото ниво. Извисените и едва уловими светове много пъти. Не могат да бъдат схванати поради стандартния модел на будното съзнание на физическо ниво. Веднъж направих опит да обясня с думи възприятията, които имах по време на една медитация, защото родителите ми много настояваха да им ги опиша. Казах им, че единствената асоциация с форми и цветове, която ми идва на ум и която би била най-подходяща, за да опиша този изтънчен, паралелен свят, до който имах достъп, бяха квадрати с различна дебелина червени и жълти на индиго фон. Чувствах се много щастлив, че бях вдъхновен да намеря тази пластична иллюстрация, чрез която да предам по-добре характеристиките на онзи свят. Но ентусиазмът ми се изпари почти веднага, когато забелязах невярващите им и състрадателни погледи, насочени към мен. Тогава разбрах, че всяко усилие в тази посока няма да постигне голям резултат. Игнорирането е страшен фактор за ограничаване на човешкото развитие. Отказах се веднъж завинаги да се опитвам да обяснявам това, което на практика беше невъзможно да се предаде. В моментите, когато изпадах в дълбока медитация и изчезвах от този свят, забележителните усещания, които имах, бяха на огромна свобода на действие и ясното чувство, че мога да разгадая мистерията на всяко място или постъпка на тази планета. С времето се научих да изследвам далечни места но не мисли, че това се случваше като при обикновено пътуване с превозно средство. Наистина, в този момент се опитвах да си представя подобно преживяване на мисловно ниво и си помислих, че то може да се осъществи с космическа ракета в звездното пространство. Цезар веднага долови мисълта ми и ме поправи, изпълнен с разбиране. Мисловният и причинно-следственият свят са управлявани от различни закони и характеристики много по-обширни от тези, които познаваме ние на физическото ниво, в което съществуваме. Все пак нашата среща няма за цел подобна дискусия. Достатъчно е да ти кажа, че в моите пътувания през безплътните измерения никога не се чувствах сам. Всеки път бях ясно ръководен от сила, която аз възприемам като огромна, но пълна с любов, която често ми обясняваше и ми разкриваше много от мистериите, с които се сблъсквах. Благодарение на този вид невидима, защита аз успях да премина благополучно през първите години на детството ми и през паранормалните си преживявания, някои от тях много странни. Цезар помълча известно време. Желаях и аз от душа да разбирам и да стигна до познанието за тези по-висши светове, които може би щяха да ми предложат отговор за ролята ми в този свят. По повече или по-малко явен начин, всеки от нас, поне веднъж в живота си, е почувствал този вътрешен подтик – но в повечето случаи съдбата е тази, която ни показва начина, по който да го последваме или не. Що се отнася до мен? Смятам, че точно Цезар брат бе гласът на моята съдба и бях много нетърпелив, чрез него да науча колкото се може повече за основните аспекти, които по принцип са много окултни. През 1980 година се случи първата голяма промяна в живота на Цезар. Семейство брат си бяха създали име на чудаци сред съседите най-вече поради факта, че членовете му не поддържаха връзка с никого. Бяха се свили в черупката си и отговаряха само когато бяха попитани за нещо. От друга страна, Цезар прекарваше все повече време сам в стаята си, дълбоко погълнат от медитациите си. Нещата протекоха бързо в характерния стил на държавна сигурност, Чието потисничество и заплахи над хората по онова време вече бяха много известни. В началото на месец януари същата година, в един тих и спокоен зимен ден с много и пухкави снежинки, които покриваха с бляскавата си белота малкия град в полите на планината, Цезар се върна от училище, обладан от вътрешна жизнерадост, която той самият не можеше да си обясни много добре. Нетърпелив както винаги, когато се връщаше вкъщи, той влезе в стаята си. И седна на леглото в любимата си поза, с кръстосани крака, за да може по този начин да навлезе по-дълбоко в състояние на медитация. Познавайки вече обичаите му, майка му не го обезпокои, но го предупреди, че не след дълго трябва да дойде на масата. Това, което се случи в следващите часове, подлага на голямо изпитание доверието на всеки човек. Ще се опитам да предам колкото е възможно по-вярно ситуацията, използвайки дори думите, с които Цезар ми я предаде. Повече от 20 години след като той самият беше преживял този забележителен момент. Сравнително бързо преминах в огромното мисловно пространство, което вече ми беше познато, и се задълбочих в съзърцаването на някои абстрактни аспекти, които имаха връзка с архетипната енергия на това, което ние наричаме въздух. Когато съм в дълбока медитация, светът около мен се променя изцяло. Постоянно съм активизиран от непрестанен енергиен поток. И изведнъж започвам да се чувствам много свободен и ненаситен да знам всичко. Имам предвид по-висше познание от светското, което по принцип можем да срещнем в книгите и наръчниците. Модерното научно познание само по себе си е ограничено, заради това, че се основава на последствията, но не познава основните причини зад тях. Имам предвид онзи вид познание, което не е разрушително, а е дълбоко интуитивно и духовно. То не може да бъде разбрано по теоретичен път. Но може да бъде преживяно и така освоено. Съзнанието, което в този момент вибрира в друг режим, съотнесен към целите на медитацията, вече не споделя ограниченията на физическото тяло. Гмурнах се във възвишения свят на един звук, който идваше от всякъде. Тоест, имах по-скоро усещане за светъл звук, пълен с чиста и изключително изтънчена енергия. Основното усещане, което имах тогава, беше това за безкрайно. И безгранично величие. Не знам колко време мина, откакто се оставих на това звуково светлинно влияние, но не мисля, че беше повече от час. Бях с неясно съзнание за тялото си и за заобикалящата ме околна среда, и в един момент почувствах, че краката ми треперят и че физическото ми тяло леко се олюлява по странен начин, а аз сякаш го наблюдавах отстрани. Беше чувство на нестабилност, но това не ме притесни защото и по-рано бях изпитвал подобно усещане. Все пак нещо не бе наред, защото не чувствах никаква опора, все едно не седях на леглото. В някакво полусънно състояние отворих очи и се сепнах неволно, защото се намирах във въздуха над леглото на разстояние около половин метър от него. Краката ми бяха кръстосани почти както в началната поза, но малко по-отпуснати. Тялото ми се поклащаше бавно във въздуха, Оставайки приблизително в същата зона, не бях изплашен, а по-скоро превъзбуден от силната емоция, която усещах тогава с цялото си същество. Мислех си, че за в бъдеще трябва да се науча да контролирам този феномен много добре, ако не исках да си създам проблеми или сериозни осложнения в живота. Точно в момента, докато размишлявах върху това, майка ми изведнъж отвори вратата, за да ме повика на масата. Мисля, че не е трудно да си представиш какво последва. Не припадна но се оплаши много и, подпирайки се на стената, ме гледаше ужасена. Аз самият бях оплашен от шума при рязкото отваряне на вратата и от потиснатия вик на майка си. Върнах се в нормалното си състояние по неприятен начин, падайки на леглото на една страна. Имах смътното чувство на гадене и болка в областта на шията. Цезар ми разказа това преживяване по най-обикновения и нормален начин, без изобщо да се опитва да ме убеди в истинността на казаното. В същото време, искаше да разбера, че разкриването на някои различни аспекти или вярата в нещо по принцип обикновено не е пряк резултат от задоволяването на баналното любопитство. Имах ясното чувство, че ако бях поискал подобно доказателство, щях да се сблъскам с любезен отказ. В друг случай, Цезар ми обясни, че тези, които имат някакви паранормални способности и са разбрали в дълбочина тяхното значение, причина и цел, Никога няма да действат надуто и по-късно, за да демонстрират на другите хора различните си способности и не биха използвали свръхестествените си сили за лични и егоистични цели. Затова тези хора не биха поискали да им бъдат признати заслугите и не биха преследвали преходна слава. Плюс това всички, които са истински в познанието, опита и способностите, които притежават, не биха настоявали да убедят тези, които се съмняват материалистите и невярващите, защото истинското убеждение трябва да бъде вътрешно, за да бъде то стабилно и да даде плодове за в бъдеще. Съзнанието на повечето хора е слабо и неподготвено да се сблъска с някои шокиращи реални. За да запълнят този недостиг, в повечето случаи те приемат арогантно и иронично поведение, що се отнася до забранените области, т.е. до тези, които се намират на границата между материалните и нематериалните планове на сътворението. Тяхното неверие, всъщност, маскира липсата на воля за знание, под което в основата стои дълбокото чувство на страх от неизвестното. Много пъти те искат да очароват както себе си, така и другите около тях, заявявайки, че ако биха присъствали на демонстрация на паранормални способности, които не са измама, биха повярвали веднага в това, че онзи свят е нещо много повече от физическата вселена. Опитът доказва, че в случай на подобна демонстрация шокът, който преживява неподготвеното съзнание, често е внезапен и силен за ограниченото му ниво на разбиране. По принцип, зрителите на подобно събитие имат пред себе си два възможни пътя да продължават да отричат яростно това, което е измолено и след това видяно със собствените им очи, дори изпадайки понякога в истински истерични кризи. Ако не в отрицание, те изпадат в състояние на формално моментно приемане, на което в действителност липсва вътрешна убеденост. Това приемане много бързо ще бъде заменено от старото неверие, като предпазна стена за психиката пред това, което не може да бъде разбрано или което би могло да смути рутината на ежедневието на един скучен живот. Разбрах също така, че с времето практиката поражда вяра, защото точно усилията, които полагаме тогава, са вид вяра. По принцип, по-голямата част от хората. Вярват твърдо в нещо, но то е грешно ориентирано по разрушителен и противоестествен начин. Също така много хора силно вярват, че не вярват. И това е достатъчно, за да подхранят купчината страхове, съмнения, мъки и предразсъдъци, лишавайки се от способността да разберат нещата в тяхната същност. Най-големият недостатък обаче е, че те се затварят духовно, без да си дават сметка. Стават повърхностни и егоистични а чувствата им са блудкави и лишени от силата и пулсацията на автентичния живот. Най-често човек сам си създава ограничения. Най-вероятно Смаранда брат не беше подготвена за това, което видя през онзи ден. Нейната способност за разбиране беше подложена на тежко изпитание, но изглежда, че нямаше нужната сила, за да премине през емоцията на неизвестността. Когато Николае брат се прибра от работа, жена му му разказа случилото се. И двамата се съгласиха, че трябва да уведомят новия човек за връзка. Полковник Датко беше повишен в длъжност и преместен в друг град. Късно през нощта пред тях пристигна автомобил, от който слязоха двама агенти на Държавна сигурност. Този път доктор Ксиен не присъстваше. Събитието, което беше отбелязано в доклада, изискваше друг род мерки и протоколът за действие беше различен под претекст за специален контрол, на който трябваше да се подчинят, Цезар бе взет от агентите и качен в колата, която изчезна като фурия в тъмнината на нощта. Това бе последният път, в който момчето видя родителите си. Втора глава. Департамент 0. През 1980 година, 13 години след създаването на този окултен отдел на държавна сигурност, бяха постигнати няколко неща, които позволиха да има по-ясна картина относно политиката, която трябваше да се следва в контекста на предназначението, заради което бе създаден департаментът. Ако през първите години проучването на Чушеско за създаване на департамента предизвика много конфузни ситуации и реални трудности за приспособяването към работата, то новото десетилетие беше посрещнато с достатъчно добре подредена организационна структура и приемлива материална база. Въпросът за финансирането още от самото начало представляваше гореща точка, защото Чаушеско привидно, необяснимо как, беше забравил да уточни начина, по който то да бъде подсигурено. От друга страна, никой нямаше смелостта да осветли неясното начало, защото пред лицето на диктатора – Комунист подобен въпрос щеше да бъде равносилен на предизвикателство или най-малкото на некомпетентност. И двата варианта биха означавали съсипване на кариерата или големи житейски проблеми за дръзналия. Методът беше този, който се прилагаше в екстремни случаи абсолютно позоваване на заповедта на държавния глава, независимо от всичко, като фондът за финансиране се натрупваше чрез теглянето на парични суми от сметките на други отдели. Това беше компромисното решение за първите три години след създаването на департамента. С времето нещата еволюираха, приемайки очертанията на две секретни бази за полева работа. Едната беше изградена в близост до град Б, а другата в планините Ретезат, на малко разстояние от Долината на мечката, измислено име благодарение на факта, че малко след създаването си департаментът вече имаше някакво материално-техническо обезпечение, от 1972 година се премина към друга тактика за привличане на фондове чрез повторни дипломатически. Прояви на Чаушеско в подходящо избрани моменти. Обеден, дори ентусиазиран от възможностите, които би предложило развитието на този отдел на сигурността, той даде разпореждания департамент 0 да бъде поддържан финансово от две фирми Фантоми от Уругвай. В официалните документи те фигурираха като посреднически фирми в петролния бизнес, но в действителност бяха специализирани в прането на пари от незаконните сделки на латиноамериканската мафия. Ревита Унио и Нан Нисо бяха двете фирми, които набавяха баснословните парични суми за семейство Чаушеско, управлявани от истински майстро за онова време в тази област – генерал Мереш, който имах честа да познавам лично. Той вероятно е един от малкото хора, които правилно предчувстваха много преди финалния етап, развръзката на комунистическия строй в Европа, както и свалянето на Чаушеско, или казано по-точно, на конюнктурата, в която се случваше всичко. Слушай какво ти казвам, Радуле, казваше той. Съществуват неподозирани сили, които смазват основите на този народ. Хора, които поддържат димната завеса, подкопават Чушеско, подхранват мегаломанските му импулси, сриват економиката. И те дори не действат отвътре. Лично съм подсигурил бъдещето си и това на семейството ми. Напълно известно е на държавна сигурност, но съм твърде добре пласиран, за да ме свалят оттам. Не мисля, че това ще продължи повече от три години от сега нататък. Разговорът се състоя през 88 година, и трябва да призная, че той беше като пророчески, защото генералът с ораторско въодушевление предположи, че Чаушеско няма как да излезе чист от гнева на народа и че тези окултни сили, които той не искаше да назове, тайно ще подготвят не само падането му, но и постепенното ограбване на държавната власт. Политическото и економическото развитие на страната потвърдиха напълно казаното от него. Мереш изчезна внезапно през 89-та година, малко преди революцията. Дори да искаше, не можеше да избере по-подходящ момент за това, защото вълненията, с които беше свързан комунизмът в Европа в тези времена, не предлагаха необходимото време за строго разследване, за намиране на предателя, така както се постъпваше обикновено. Въпреки, че се осланеше на своето влияние и скрита сила, Действайки по-често в сянка, генерал Мереш никога по никакъв начин не намекна за предполагаемото място, където се е оттеглил заедно с семейството си. Сложната личност на генерала определяше това, той често да действа много силно и ефективно, но на практика, като невидим кукловод. Аз бях сред малкото хора, които имаха достъп до неговото близко обкръжение, но въпреки това не знаех почти нищо за него или живота му който беше много дискретен. Инстинктът за самосъхранение, чистото его и изключителната интуиция в областта на бизнеса са спомогнали за забележителните му финансови успехи в управлението на двете фирми, лансирани благодарение на солидните му дипломатически връзки, до които лично Чаушеско прибягваше за реализирането на различни цели. Въпреки, че в началото имаше само слухове, сега се знае със сигурност по високите етажи на властта, че Мереш е бил главното действащо лице, което се е заело с откриването и подхранването на спорната финансова сметка на семейство Чеушеско, чиято стойност беше изчислена на близо 1 милиард долара. Само генералът и може би още двама-трима знаят точната сума в онази сметка, както и актуалната и съдба. Интересите в тази посока са огромни. Лесно е да се предположи, че генерал Мереш, имайки тотална свобода и доверие от страна на Чеушеско, за да ръководи двете фирми Фантоми от Уругвай, не се е ограничил само до напълването на личната сметка на диктатора, а е отклонил и изключително големи суми в валута в собствения си джоб. Може би, че Ушеско е имал подозрения, защото това е единственият случай, в който той не прибягна до наказателни мерки, понеже ставаше дума за неговия личен финансов интерес. А намирането на заместник с времето би било трудна и в същото време деликатна задача. Можем да предположим, че между Мереш и Чушеско имаше мълчаливо и взаимоизгодно съгласие, като всеки се преструваше, че не се интересува какво мисли другият. Затова позицията на генерал Мереш в политико-економическата система на страната беше много специална. Тези, които го познаваха, гледаха на него като на управник в сянката на властта. По някакъв начин Мереш беше незаменим и, доколкото знам, това бе единственият случай, който Чауше прие без коментари в цялата си кариера на комунистически диктатор. Най-вероятно в момента генералът изживява златните си години на някой от Балярските острови или в великолепието на Крит, следейки в сянка с злонамерената си усмивка развитието на властта в Букурещ. От друга страна, Румъния загуби, Човек с изключително решителни организаторски способности. Вероятно, генерал Мереж би бил един от опорните стълбове на държавата, но почти сигурно е, че той знае някои тайни, което го принуждава да се пенсионира, преди да му е дошло времето. Интуицията и дипломатическият му опит много му помогнаха да се оттегли във възможно най-подходящия за това момент. Чушеско нареди щедрото финансиране на департамент 0 от фондовете на двете чуждестранни фирми управлявани от Мереш. От 1968 до 1980 година в управлението на ДНС изредиха не по-малко от петима шефове. Сред всички тях полковник обаде се отличи по специален начин, след опълномощаването му през 1979 година. Чрез отличната си инициативност и чрез някои новаторски идеи, които подобриха много дейността на департамента. Поради това, че сферата на действие на този отдел от секуритате тогава беше почти неясна, и благодарение на факта, че никой нямаше идеи и опит в тази насока, Обади имаше невероятната възможност да получи много голяма свобода на взимане на решения в времена, когато департаментът бе направен автономен и дейностите му бяха сложени под грифа строго секретно, по подразбиране това означаваше, че функцията на полковник Обадя бе подобна на тази на министър в иерархията на държавната власт. Благодарение обаче на наистина специалното си участие в апарата на секуритата, позицията на полковника на теория беше по-важна и дори по-влиятелна от тази на министър, но без възможност да се упражнява в политическата сфера. Управлявайки департамента, полковник Обаде се ръководеше от един прост принцип информацията да бъде директна, най-много с един посредник а работният персонал да бъде ограничен до минимум. В същото време, беше необходимо тези, които са избрани за работа в тази структура да бъдат компетентни, дори професионалисти в своята област. За да пусне в действие тези основни идеи, полковникът предусети факта, че не трябва да прави компромиси. Имаше нужда от специална техника и от елитна военна група, специално обучена за необичайни мисии. Като се има предвид протокола на секретната длъжност, която заемаше полковник Обадя, беше един от малкото хора, които имаха директен и незабавен достъп до Чулшеско независимо от обстоятелствата. Докладите бяха представени на диктатора лично от Обадя, след което му се връщаха същия ден, отново на него, защото като мярка за максимална сигурност, бяха напечатани в един единствен екземпляр, подписан и подвързан от полковника. Функцията му бе толкова значима, че не трябваше да дава обяснения за действията си на никого, освен на президента и на шефа на държавна сигурност. От друга страна, той имаше властта да измоли помощта и подкрепата на която и да е държавна институция. Беше установена лична телефонна линия само между него и кабинета на Чаушеско а информацията и докладите, които се получаваха в департамента, влизаха в категорията Държавна тайна, пета степен. До нея имаха достъп само Чаушеско, шефът на Държавна сигурност, началник штабът и, разбира се, самият обадя. Първоначално, малко след като пое длъжността на шеф на ДН, полковникът представи на диктатора списък с 16 предложения, които представляваха основната структура за безупречно функциониране на департамента. Чаушеско даде съгласието си за всичките, по-късно обаче с неговата специфична хитрост, страхувайки се, че властта на Обадя може да му даде опасно предимство. Той създаде някои вратички. По този начин полковникът не можеше да действа и да се меси във всички държавни институции, а само в тези, които се вписваха в специфичната сфера на действие на департамента, който той ръководеше, Макар че очертанията на тази специфична сфера не бяха много ясни. Друга наложена забрана беше тази, че Обаден нямаше достъп до други държавни тайни или пък до тези на държавна сигурност, а само до секретната информация, която идваше от неговия департамент. В крайна сметка, когато се изискваше, той трябваше да приеме, че шефът на секуритате има възможността да пише дознателни доклади за нуждите на чуушеско, но без главата на държавна сигурност да има някакъв глас във взимането на решенията. Все пак заради на специфика на работата на ДН тези малки, оточнения, не притесниха полковник Обадя. Неговата отлична работа през следващите години доказа професионализма и способностите му, които в повечето случаи се проявяваха в сложните отношения с подчинените му. Тези изключителни мерки за сигурност се доказаха като много ефективни, дори и няколко години след революцията, което доказа солидните и непоклатими основи, върху които беше изграден Департамент 0. Мисля, че тайните файлове на ДН бяха по-добре пазени от всяка военна тайна или чуждо разузнаване. Те биваха представени на чулшеско, а върху тях бяха написани много допълнителни данни, както на следния модел. След като държавният глава се запознаеше с доклада и имаше обобщителен разговор с Обадя, докладът се взимаше от полковника и се заключваше в специален сейф, в неговия кабинет, в базата в долината на Мечката, където преди това се запечатваше с широка лента от червен картон и оловен печат. На картона пишеше В паяжината от отдели и дирекции на секуритете, армията и Министерството на вътрешните работи, департамент 0 се отличаваше като отдалечен остров от западен тип, отделен чрез своята специфичност от другите дейности в държавния апарат. Такава беше обстановката, когато доведоха Цезар в секретната база в близост до Б през 1980 година. В сравнение с стандарта на живот в къщата на родителите му момчето имаше достъп до целия комфорт и изключителното техническо оборудване на съоръжението. Специалните планове и работата по изграждането на основите беше поверена на специализирана фирма от САЩ, Техниката и апаратурата бяха поръчани и внесени от Холандия. Комплексът беше пуснат в употреба близо година по-рано, малко след като полковник Обадя пое управлението на департамента. Имаше два основни корпуса една сграда за персонала и извършването на рутинните дейности и втора, по-голяма и модернизирана, която беше предназначена за тези, които бяха селектирани и доведени там. Тя включваше няколко апартамента, една кухня, една столова, и един изолиран сектор, където се намираха лаборатории за различни експерименти. Районът на базата беше заобиколен с бетонна стена, а около нея достъпът беше забранен на разстояние 100 ма. Охраната беше военна. Привидно всичко приличаше на обикновено военно поделение, което не будеше подозрение, нито някакъв по-специален интерес. Снабдяваше се веднъж седмично, за да се ограничи до минимум връзката с външния свят. Когато Цезар пристигна в базата, там вече имаше четири субекта, три деца и един възрастен. Всеки от тях бе заел по един от кокетните апартаменти на основната сграда, откъдето не им се позволяваше да излизат, освен в определени часове. Програмата им беше лека, но охраната много строга. Персоналът се състояше от 10 души, 9 мъже и една жена на около 35-40 години, която беше съветник на мистериозния доктор Ксиен. Ще спра до тук сдаването на други детайли, въпреки че Цезар ми разказа с подробности за мястото и работата там. По-късно, поради благоприятното стечение на обстоятелствата, имах възможността да посетя това място и трябва да призная, че бях дълбоко впечатлен. Въпреки че тогава базата нямаше такова предназначение, както през 80-те години дейността и продължаваше при много секретен и суров режим. Цезар остана в този технически военен комплекс за период от 5 години. Той бързо разбра, че връзката с родителите му може би беше прекъсната за винаги, но поне там му се предоставяха неподозирани възможности да развие изключителните си способности. С другите обитатели на учреждението се срещаше или в часовете за почивка и спорт, или на специалните курсове, които им водеше доктор Ксиен. Всеки един от тях – Притежаваше определени способности, които Цезар ми описа накратко и с много чувство за хумор. Например, едно от децата, момче на 14 години, се отличаваше с това, че пъпът му заемаше част от корема му с големина 10 см в диаметър. Независимо от времето, момчето винаги носеше чифт, тънки, памучни панталони. Казваше се Едуард. Неговото психично излъчване беше толкова силно, че всеки, който се намираше около него, се чувстваше неудобно несигурно, обземаше го дори чувство на страх, чийто происход нямаше конкретно обяснение, но което скоро се превръщаше в завладяващо. Тези усещания се долавяха, когато Едуард беше спокоен и отпуснат, но ако по някаква причина се ядосаше, можеха да се видят дори малки светкавици като искри, които се появяваха около тялото и най-вече около главата му. В подобни моменти предметите в негова близост се чупеха, или деформираха. Затова мястото, където живееше, беше обзаведено в по-голямата си част с дървени и пластмасови предмети, защото те по-лесно можеха да бъдат заменени. През лятото неговият апартамент се свързваше с система за охлаждане на въздуха, защото момчето не можеше да понася температури над 20 с. Вариантът с климатика не беше задоволителен, защото Едуард казваше, че въпреки че е студен, съответният въздух не съдържаше енергийния жизнен компонент, характерен за него. Казано по друг начин, беше мъртъв въздух, който по-скоро вредеше, отколкото помагаше. Основната паранормална способност на момчето бе телекинезата, т.е. способността му да мърда и мести предмети, без да ги докосва, единствено чрез силата на волята си. Едуард можеше да вдигне във въздуха от разстояние различни неща премествайки или задържайки ги в права линия за няколко минути. Въпреки, че не беше много очарован от способностите на колегата си, Цезар все пак ми разказа за върховото постижение на Едуард тогава, когато след дълбока концентрация формирал и след това вдигнал във въздуха сфера с вода, след което я движал из цялата стая. Друго едно момче, Октавиан, на приблизително същата възраст като Цезар, до момента не изпъкваше с нищо специално. Неговата способност обаче беше изключителна, защото можеше да предвиди в общи линии големите събития, които щяха да се случат в рамките на 10-20 часа. Разбрах, че Октавиан е успял да подобри постепенно постиженията си до интервал 28 часа в бъдеще време и предсказанията му ставали все по-точни. Въпреки това, доколкото знам от Цезар, той никога не успял да премине тази граница. Интересът на длъжностните лица към това момче беше голям и благодарение на това той се радваше на по-различно отношение. Дори и в часовете за почивка, когато децата играеха, той беше придружаван от як и строг индивид, чието задължение беше да следи момчето да не предскаже нещо на някого. Мярка, която беше безполезна, защото Октавиан бе по-скоро уединен, замислен, а често пъти дори апатичен. Беше слаб, с вдлъбнати очи, често умислен и отдалечен от всякакво външно влияние. Цезар описа момчето като различно дори и от тези, които имаха паранормални способности. Тази странна способност да предсказва бъдещето в определен отрязък от време не беше само интуитивна, какъвто е случаят при повечето хора, които свързват тази способност с гледането на карти, кафе или някакво друго подобно занимание всичко, което се случва, всичко, което се развива в тази Вселена, всяка постъпка, всяко действие, мисъл, емоция или чувство остава прецизно съхранено или записано на един вид енергийна поставка. Обясни ми Цезар, отговаряйки по този начин на обичайните ми въпроси, говорейки аналогично, това представлява запис, който до някъде може да се сравни с това, как някои мигове от твоя живот или животът на някой друг остават запечатани на чувствителната фотографската лента, когато се използва фотоапарат. В противен случай изследването на миналото или бъдещето не би било възможно. Тогава се обадих плахо, с недоумение. Все пак, как е възможно виждането на бъдещето, след като то още не се е осъществило? Цезар леко се усмихна. Привидно логиката ти е правилна. Това, което най-вероятно още не знаеш, е, че времето само по себе си е иллюзорно понятие. Съществува, разбира се, неуловима енергия на времето, но тя се променя по различен начин в зависимост от съзнанието или възприятията на всеки от нас. Например, един и същ период от време, да кажем от един час, се възприема субективно от различните хора, защото на един му се струва, че времето минава бавно, а на друг. Че то минава бързо. Някой може да каже, че е минало като миг. Преценката е различна, въпреки че периодът от време е еднакъв. В съзнанието на човек остава само иллюзията, че съществува минало или бъдеще, защото тези понятия се дължат на фрагментираното възприятие, което нормалното човешко същество има за времето. Представи си сега, че тази невероятно фина енергийна форма, която наричаш време, изглежда образно казано като дълга ивица или развита филмова лента. Тогава Цезар нарисува на лист хартия проста схема, за да може обясненията, които ми даваше, да бъдат по-ясни. Бях нетърпелив да ми разкрие нови тайни за някои реалности, които до тогава бяха недостъпни за моето познание. Виждайки многократно това искрено мое желание, Цезар даде мълчаливото си съгласие да ме напътства, като същински учител, през измамните сенки, Отвъд които се крие истински просветляващото знание. Остана времето е непрекъсната, но хората я е възприемат частично, категоризирана като минало и бъдеще. За обикновеното възприятие настоящето е относително, защото настоящият момент става минало в следващия момент, след което на свой ред се превръща в настояще, въпреки че малко преди това е бил бъдеще. Бивайки непрекъснато, времето е като развита времева лента. Хората живеят на тази лента. И за това се идентифицират с нейния частичен вид. Те нямат цялостното разбиране за времевата лента, която е непрекъсната, и възприемат явлението частично като минало и бъдеще, защото и тяхното съзнание е ограничено само до познаването на един или друг фрагмент. Да предположим сега, че това съзнание се разшири, порасне като гигантска сфера и обхване в нейното поле на възприятие и познание почти цялата Вселена. Това е достатъчно, за да премине бариерата на времето, която тогава ще се възприеме като всеобщо и безкрайно настояще. Миналото и бъдещето губят своето относително значение. Тогава този, който преживява това ниво на съзнанието, се превръща в един вид отделен наблюдател, който има на разположение огромно поле за наблюдение. Ако трябва да използвам аналогия, ти си като турист в град, пълен с традиции. В началото се разхождаш по улиците и посещаваш интересните места, едно по едно, защото нямаш възможността да видиш всичките наведнъж. Сградите, хората, колите, дърветата ти възпрепятстват погледа. Веднага, щом се издигнеш вертикално нагоре на голяма височина обаче, например в коша на балон, имаш възможност да обхванеш целия град с един поглед. Която и да е зона или сграда, която търсиш – Можеш да я намериш мигновено, защото целият живот и суетата на града, въпреки че са фрагментирани за жителите му от различните му части, ти се разкриват цялостно, неразделно и едновременно. Надявам се, че тази аналогия е показателна, за да разбереш по-добре проблема с времето. Пътуването във времето не представлява друго, освен разширяване на съзнанието, което тогава има достъп до енергийната реалност на времето това е нещо трудно за постигане и малко хора успяват да го овладеят и контролират безупречно. Съществуват обаче и междинни етапи. В един такъв етап се намираше и Октавиан. За жалост, той беше преместен на друго място през 1984 година и от тогава не съм го виждал повече. Въпреки, че разбирах същността на обясненията, все пак оставаха някои неясноти. Например, не ми беше ясно как ставаше разширяването на съзнанието, нито как единствено с силата на волята човек може да възприеме определен фрагмент от времето. Веднага щом в главата ми се появиха тези проблеми и се подготвих да формулирам въпрос, отговорът на Цезар дойде спонтанно. За да осъществиш истинско пътуване във времето на ментално ниво, е необходимо изключително пречистване на възприятията и определено ниво на познание. След като времевата цел веднъж е фиксирана точно на мисловно ниво, фокусирането на менталната енергия към тази зона ще предизвика резонанс, благодарение на който започваш всъщност да живееш в съответния период от време и перфектно да се идентифицираш с състоянията, емоциите и характеристиките на онези времена, точно както зрителят на един филм по определен начин става част от действието. С други думи, виждаш, чуваш, помирисваш, вкусваш, и докосваш така, както го правиш нормално в своето време, само където усещанията се преживяват като тогава и там, защото те вече са се случили. Всъщност, това дава увереността, че преживяното пътуване във времето е истинско и не е облечено само с дрехата на иллюзията на развинтеното въображение. Съществува, разбира се, и пътуване във времето с физическото тяло, но начинът по който се осъществява, изисква по-сложно обяснение. Освен това, мотивацията за подобно пътуване през времето трябва да е много голяма и значима, защото тогава смущенията са много. Бях удовлетворен от тези обяснения и вътрешно си обещах и аз да преживея някои от тези забележителни реалности. В периода, който прекара в база Б, Цезар направи забележителен прогрес, развивайки способностите си за възприятие и уменията си за метафизично влияние. Някои от изключителните му духовни преживявания бяха известни на загадъчния доктор Ксиен, който през цялото време направляваше компетентно и внимателно Цезар там, където той срещаше трудности. Доктор Ксиен изчезна мистериозно заедно с асистентката си малко след революцията през 1989 година. И сякаш никой не знаеше причината за това. Най-разпространеното мнение, бе, че дългосрочният договор за сътрудничество просто беше изтекал. Сигурен съм, че Цезар знаеше истината по този въпрос, но поради някакви причини не искаше да ме запознае с подробностите. Договорите между Цезар и другите обитатели на учреждението бяха много малко и само планови, с много строги условия. До началото на 1986 г. той бе единственият оставен на това място, без да бъде преместен никой от тези, които беше заварил през 1980 година, не остана до неговото заминаване. С времето колегите му били изпращани на други места, но причините за тези трансфери бяха неизвестни. На мястото на заминалите пристигаха други, за които Цезар нямаше възможност да научи повече, защото и те бяха премествани относително скоро. 1986 г. представляваше, Повратна точка в живота на Цезар, който тогава постигна изключително духовно преживяване. Събитията от този период бяха тясно свързани с присъствието и действията на шефа на департамента, който беше полковник Обадя. Той оценяваше по специален начин способностите на Цезар и най-рядко двамата дискутираха различни аспекти, свързани с работата на департамента. Въпреки че беше юноша, Цезар изобщо не отговаряше на нормалната представа за зрелост на тази възраст. Животът и опитът в базата ба имаха други стандарти, много по-високи от тези на общността отвън. Мястото сякаш беше част от паралелен свят, в който физичните закони, както и разбиранията и идеите на обитателите му не се съобразяваха изобщо с познатите общоприети норми. Вярно е, че в ролята си на командващ Ден полковник Обадя се ориентираше с предпочитание към нещата от военно значение т.е. към тези свързани с сигурността, административните и дори политическите аспекти, които се отнасяха до организационната структура, която ръководеше. Той познаваше с подробности тайното досие на всеки отделен субект и наблюдаваше с интерес действията и постиженията на тези, които бяха водени там. Обадя беше един от малкото хора на държавна сигурност по това време, които имаха свободен дух и изключително морално поведение. В същото време, той беше и политически много внимателен, когато ставаше дума за различни сили и интереси в действие. Последвалите събития щяха да покажат, че плановете и идеите на полковника вече бяха пуснати в приложение. Но да не избързваме. През 1986 г. Обаде се намираше в таен конфликт с главния шеф на държавна сигурност, който не одобри независимостта на департамента той беше извършил доста проверки в базите на ДНЕ. Проверки, които на практика нямаха никакъв смисъл, но които му позволяваха да подкопава постепенно позицията на Обадя пред Чулшеско чрез докладите си с неблагоприятна оценка, които изпращаше на диктатора. Целта му беше да смъкне от пост Обадя и да обедини ДНЕ с основната структура на държавна сигурност. Това би му позволило да има власт по отношение на департамента. Планът на шефа на сигурността бе още недоразвит – и му липсваше изтънченост. Дори и Чоушеско, познат с подозрителността си, не взе поведението му под внимание, но напрежение си съществуваше. Затова обаде беше принуден да действа предпазливо и да направи истински слалом, за да измами бдителността на по-висшия от него – шефа на секуритате. Същата година полковникът взе изненадващото решение Цезар да посети семейството си оправдавайки се с така наречения емоционална нестабилност на субекта, която трябваше да бъде коригирана. В действителност, уточни Цезар, усмихвайки се, намерението на Обадя беше друго. Посещението, което трябваше да направя при моите родители, представляваше параван, зад който да се скрие от другите заинтересовани фактори много по-важно действие. Що се отнася до мен, знаех много добре положението на семейството си, въпреки че привидно бях изолиран физически от него. Знаех, че баща ми беше починал преди две години при нещастен случай и че майка ми понасеше доста тежко тази загуба. Питаш се озадачено как знам това, без да съм напускал вътрешността на базата и без никой да ми е казал за това. Ще ти кажа, че само физическото ми тяло беше ограничено в действията си, но свободата на мисълта и дейностите в другите мои фини тела бяха много след очудването и недоверието ми от чутото Цезар, продължи да ми обяснява доброжелателно и търпеливо. Твоите съмнения идват от непознаването на някои основни реалности. То е както когато имаш дреха, пълна с пари, които са скрити в подплатата й и за които все още не знаеш нищо. Продължаваш да носиш дрехата, но всеки ден просиш на ъгъла на улицата, за да се издържаш. Вярвам, вече разбра, че ние сме далеч повече от това физическо, Ограничено тяло. Опитът без съмнение ще ти докаже тази истина. Тогава ще откриеш, че едно друго, много по-подвижно и леко тяло, ако мога да се изразя така, ще ти бъде на разположение, за да познаеш още много тайни и загадки. Разбира се, то притежава много по-ефирно естество от това на физическото тяло и е управлявано от определени закони и ограничения, защото съществуват структури на нашето същество, които са много по-деликатни и фини в сравнение с физическото ни тяло. Това тяло се намира в повише измерение, което окултистите и посветените наричат астрал. Придобиването на способности, с които осъзнаваш собственото си астрално тяло така, както осъзнаваш физическото си тяло, представлява относително лесен процес за някои хора и включва определено ниво на пречистване и издигане на съзнанието на това ниво. Съществуват много хора, които са преживели подобно нещо, наричано в тази област съзнателна астрална проекция или екстрасензорно преживяване. Подобно преживяване може да се случи инцидентно, например вследствие на много силни емоции или по време на рем фазата на сънуването. Тогава, когато за по-дълги или къси периоди знаеш, че сънуваш, или волево, когато пожелаеш. Но това е по-трудно за постигане. Някои хора, които са достигнали високо ниво на развитие на своите психически и духовни способности, напълно осъзнават действията на своето астрално тяло, дори когато живеят и действат нормално в своето физическо такова. Това обаче изисква много издигнато ниво на индивидуалното съзнание, за което няма да говорим сега. По принцип, тези, които преживяват съзнателно астрална проекция, Искат да получат информация или достъп до някои специални места или обстоятелства в контекста на дребнавите или егоистични интереси, които преследват. Методът е бил и все още се използва с определена степен на неточност във военния, економическия и дори политическия шпионаж от страна на великите световни сили. Все пак, тези, които използват тази психична способност с егоистична цел, Срещат постоянни поражения, заблуди и застой на по-низките нива на мислене и поведение, защото те не познават или чисто и просто игнорират определени основни закони, които се отнасят до хармонията между действие и резултат. Аналогично, това е същото, както когато през канал минава свободно и безпрепятствено вода. Постепенно тръбата се напълва с наноси и други буклуци, докато накрая потокът блокира напълно. Затова тези, които в началото са се радвали на притежаваните или придобитите от тях различни психични сили, могат да наблюдават с времето постепенно отслабване и дори в някои случаи тяхното тотално изчезване. Това трябва да ти помогне да разбереш значението на отговорността, която има човек за действията си в подобни случаи. Трябва да знаеш, че в по-голямата си част, по-скоро от незаинтересованост и удобство, хората предпочитат да отрекат нещата или действията до които нямат директен достъп чрез чувствата или директните си преживявания. Много малко са тези, съобразно съответното им ниво на извисяване, което са постигнали, които наистина си дават сметка, че свободата на действията, на която се наслаждават по време на съзнателните си астрални проекции, представлява реалност, която те трябва да използват съзидателно вместо егоистично. Тогава някои могат да наблюдават обикновените страни на ежедневния живот, но е възможно и познаването и разкриването на определени тайни, които дадени индивиди биха искали да знаят, но нямат тази възможност. Макар да съществуват някои бариери, както в астралния, така и в физическия план, които блокират достъпа на информация до някои тайни места или аспекти, все пак свободата на действие и пътуване във времето в астрала е несравнима с тази на физическата реалност. Препятствията и бариерите от астрално естество имат за цел да селектират тези, които желаят да научат определени тайни и загадки. Това става чрез характерната за тях частота на вибрация и според причината, която стои зад действията им на астрално ниво. Придвижването в тази реалия лежи на принципи, коренно различни от тези в физическия свят. То се извършва волево и се случва с определена скорост, обикновено доста голяма и почти постоянна във всяка част на планетата, под водата, под земята, на повърхността или във въздуха. По-специални са придвижванията в космическото пространство на други планети или небесни тела. Като първоначално преживяванията, трябва да се ограничат до нашата Слънчева система. Единствено, по-късно, постепенно, с правилното разбиране на някои тайни аспекти и закони на Вселената, придвижванията могат да се разгърнат до галактическо ниво, позволявайки по този начин. Изследването на различни части на нашата галактика. Що се отнася до проекцията на нашето индивидуално съзнание на интергалактическо ниво, тя се осъществява с други тела, много по-фини от астралното, но няма да разглеждаме тук и сега тази тема. Основното, което исках да разбереш, е фактът, че физическата материя с нищо не влияе на придвижването на астралното тяло. Напротив, това придвижване е възпрепятствано от определени сили и същества, които действат в определени точки или ключови зони, както на астрално, така и на физическо ниво, където информационният достъп е ограничен. Например, този вид забрана се използва при защитата на някои съкровища или специални тайни складове на някои врати, галерии или пътища за бърз достъп до други точки на планетата, дори и до други светове. Друг път, пък, астралните блокажи ограничават достъпа до някои окултни общества или загадки, които са защитени от специално призовани същества-пазители. Тези забрани не трябва да бъдат разбирани като абсолютни, но те се отнасят за недостатъчно напредналите, които още не са подготвени да се сблъскат с определени загадки, без да ги използват в последствие в личен и егоистичен план. Може още много да се каже за практичните начини за здобиване със способности за съзнателна астрална проекция, Както и други подробности, които засягат практическото и преживяване, но ще дойде време, когато ще имаме повод да говорим с подробности за всички тези аспекти. За сега бих ти казал, че истинското желание на полковник Обадя не беше това да ме изпрати в Ф да видя майка си, разбира се, придружен от специална охрана, а за да осъществи много секретно пътуване до манастира Мерника, близо до Букурещ. Мисля, че разбираш факта, че в онези времена подобно пътуване на длъжностно лице или военен от управлението на страната до такава религиозна обител бе твърде опасно. Комунистическият режим, атеистичен в доктрината си, елиминира още в самото начало това присъствие под заплахата от съответно наказание. Не знаех нищо за целта на пътуването ни, докато не стигнахме до портата на манастира. Бях придружен от полковник Обадя а пътуването осъществихме през нощта от базата до Букурещ с хеликоптер, а оттам до Мерника с джип. По пътя полковникът ми каза, че иска да се срещна и да говоря с едно църковно лице. Един свещеник, напълно различен, за когото казваше, че е истински жив светец с голяма сила и Божия благодат. На влизане в двора на манастира видях много коли, пълни с хора, които идваха от всички краища на страната да посетят манастира, или да се помолят, изпълнени с вяра. Обадя ми каза, че почти всички, които чакаха на магистралата, бяха там, за да говорят с този монах, чието име беше Арсения Бока. Полковникът вече беше подготвил срещата няколко дни предварително. Минавайки през двора и отправяйки се към килията му, можах да видя двама цивилни пазачи, които стояха на пост от едната и от другата страна на килията двамата трябваше да осигурят ние да не бъдем обезпокоявани по време на разговора. Въпреки, че утрото още не се беше показало и навън, беше достатъчно студено. През двора преминаха няколко калугери, бързо и безшумно, вероятно за сутрешната молитва. Преди да влезем в килията, обадя ми каза, единственото нещо, което искам от теб, е да говориш много открито с отец Арсение. Ще бъдем само ние двамата с него в помещението, но този разговор трябва да остане в тайна имаме много врагове. Мълчаливо дадох съгласието си. Полковникът беше интелигентен и способен човек, който знаеше как да лавира през наложената от чаушеско комунистическа система и правилно предусещаше, че дните на диктата са на практика преброени. Беше 1986 година. В този период способностите на полковника се състояха в това да оставя впечатление за безпогрешна работа, паралелно с подготвянето на почвата за предстоящия преход. Задържа се 7 години в ръководството на департамента. Много рядък случай за онова време и не искаше да направи някаква грешка точно когато се появяваха надеждите за ново начало пред цялата страна. Всяко действие в тази посока трябваше да бъде планирано старателно и извършено много прецизно. Промяната, към която се стремяха почти всички, и населението, и някои политически и военни управници, беше непосредствена – но тя трябваше да се случи в условията на максимална секретност, за да се предотвратят евентуалните провали. Заговорите или групирането се оказаха опасни. Доверието към другите беше почти невъзможно, така че на практика на обадя му оставаше тесен коридор за действие, този на специфичната дейност на ДНЕ, чийто шеф беше той. Ако беше интелигентно използвана, тази област на действие можеше да бъде много ефективна. Полковникът нямаше политически стремежи. Нито пък искаше да прави бизнес кариера. Интересуваше се особено много от прехода и поддръжката и развитието във възможно най-добри условия на това, което беше постигнал в рамките на департамента. Той имаше изключително практическо виждане за събитията, отдаваше дълбоко уважение и голямо доверие на окултните феномени и духовното посвещение и се стремеше да обедини колкото се може по- добре и ползотворно елементите и обстоятелствата от физическия живот с нефизическите методи на действие. Предпазливо полковник Обадя предварително пресмяташе внимателно всяка своя крачка, преди тя да се окаже фатална. Като се има предвид ситуацията, в която се намираше голямата опасност, не се състоеше в загубата на поста, който заемаше, а в загубата на живота му. Въпреки, че отношенията му с Чулшеско бяха достатъчно добри, не можеше да си позволи нито една грешка. Знаеше, че диктаторът няма да се поколебае дори за момент да го екзекутира, в случай че стремежите му бъдат разкрити. Вълците дебнат постоянно. Обичаше да казва той. Планът на Обадя беше относително лесен. Ако евентуално се появят някои подозрения или неудобни въпроси във връзка с посещението в Мерника, всичко би било оправдано с спецификата на дейността щеше да се позове на това, че става въпрос за много секретни проверки и експерименти. Ако пък всичко минеше добре, тайната на разговора ни с отец Арсения Бока щеше да се знае само от трима души. Монахът почина след три години, през 89-та, малко преди революцията. Това означаваше, че единственият, който знаеше тайната, оставах аз. А аз представлявах сравнително блокиран източник за външния свят разбира се, в случай на разследване нещата, никак не биха били прости, но този вариант се стори най-малко опасен на полковника. Искам да разбереш също, че обадя изчака да минат 6 години, преди да реши, че може да ми има повече доверие. Сигурен съм, че старателно е проучил картоните от доктор Ксиен, свързани с мен. Тайно ме наблюдаваше в различните ситуации и косвено ме подлагаше на някои тестове. Това обяснява факта, че никога не бях преместен от база Б, Както се случи с всички други мои колеги, които се изредиха там. В Мерника изведнъж осъзнах, че Обадия иска тайно да ме подготви, да ме тренира за някои бъдещи планове. Това се улесняваше от факта, че аз на свой ред симпатизирах на полковника, защото познавах искреността и добротата му. Това, което ми разказваше Цезар, ме караше да потръпвам. Бях чувал за големия отец и светец Арсения Бока от манастира Съмбата в Ардял, и знаех, че е бил преследван от комунистическия режим. Молвата за Божията благодат и силата му отдавна обикаляше страната, но тя бе потискана от комунистическата идеология с типичните за нея действия. За да попречат на потока, хора да идва при монаха за благословия, властите често го местеха тайно в различни манастири или го пазеха и не го оставяха да говори на хората. Понякога, много рядко, отец Арсения идваше и в манастира Мерника. Чуваха се слухове, че присъствието на монаха на това свято място се дължи на намесата на дадени политически личности от онова време, дори на елита от управниците на страната, за да могат те да го посещават и лично да говорят с него, без да се излагат на голям риск. Въпреки, че не политиците бяха тези, които водеха Арсение, Бока в Мерника, близо до Букурещ, добре известен бе фактът, че в продължение на години те са имали лични тайни срещи и разговори с свещеника. В случая с пътуването на полковника и Цезар до Мерника проблемът беше малко по-различен. Не Цезар бе онзи, който измоли срещата с отец Арсение, и не той бе този, който искаше да научи нещо от него. Цезар вече бе имал много дълбоки духовни преживявания, което отшелникът долови веднага след като го видя. Това със сигурност беше една от най-странните и загадъчни срещи, които човек може да си представи. Цезар продължи разказа си. Наистина, в утрото на онзи ден ситуацията в Мерника бе доста странна. Никой не знаеше какво се случва, кой трябваше да дойде или какво следваше. Това относително безпокойство съществуваше само навън, сред вярващите, които чакаха да им бъде позволено да влязат в манастира то бе подхранвано от различни съмнения, слухове и предположения. По-късно разбрах, че в един момент хората, които чакаха, са изтръпнали при слуха, че отец Арсение може да бъде арестуван и взет оттам. Психиката на масите е много лабилна и има условия за голяма възприемчивост. Определени хора и окултни организации знаят точните методи и процеси, които могат да повлияят решително, било то само на вербално ниво – на мненията и тенденциите на големи групи хора. Точно на тази характеристика, за относителното безсъзнание на човешките маси, се основават теориите за отклоняване на вниманието, клюките и манипулирането. Ако освен това, те са подкрепени със средствата за технологично влияние и манипулиране, например посредством изпращане на енергийни вълни с определена частота. Тогава резултатът е почти гарантиран. Не искам да си помислиш, че спонтанността напълно липсва у масите. Проблемът е много по-сложен, защото на манипулационните методи, които се използват на физическо ниво, може да се противодейства и успешно да бъдат елиминирани чрез определени действия от чисто духовно естество, особено когато се изпълняват едновременно от повече хора. В случай на зловредна манипулация, хората се роботизират и механизират и действията, които извършват, са неясни. И инертни, в случай на положителни и много полезни светли и духовни действия, използвайки различни специфични методи, те ще се радват на чудесна свобода и широта на личния хоризонт. Тогава хората наистина започват да разбират фундаменталното значение на свободната си воля. Точно в това се прицелват някои зловредни окултни групи, заличаване с всякакви възможни средства на свободната воля на човека, на способността му да избира сами безпосредник, на способността да се опознае в дълбочина и да научи истината за съществуването си. Ако си любопитен да анализираш поне от части днешната система за информиране, управление и ръководство на света, ще разбереш, че всичко в тази насока се прави с цел заличаване и затваряне на границите на индивида, а не с цел развитие и отваряне към свободното познание за себе си, така както се пропагандира чрез различни фалшиви лозунги. Нямам за цел сега да говорим по този важен въпрос, от който в края на краищата зависи бъдещето на човечеството. Но по-късно ще ти покажа други детайли, които ще ти помогнат да разбереш в дълбочина сложната система за доминация над света. За момента е достатъчно да знаеш, че микробът, който спомага да се установи фаталната болест в живота на човека, е невежеството, подмолно поддържано от някои окултни групи. Както и от липсата на персонална воля да преминем през тази болест. Ще се върна сега на това, което ти разказвах за срещата ни с отец Арсения Бока. Дълбоко концентриран в това, което ми разказа, Цезар смени позата, в която седеше, и веднага продължи. Направих отклонение за това, че хората започват да разпространяват лъжливи слухове. Истината обаче бе много проста. Няма да ти предам разговора с свещеника, който тогава продължи повече от три часа. Полковникът, научавайки някои неща за своето бъдещо съществуване, постепенно свали маската на строгостта и непреклонността, която си беше изградил с времето вследствие на професионалното си изкривяване. Ще ти кажа още, че Арсения Бока бе част от онази категория мъдри хора, които, въпреки че притежават физическо тяло на земята, духовно вече са на небето. Този човек наистина остави дълбока следа у мен всички сили и способности, които имах или бях видял от други хора, не представляваха нищо пред това блестящо, чисто и свято величие, което излъчваше свещеника. Светостта и силата му за проникване в съзнанието и душата на човека бяха забележителни. Това не е само, че се получаваше мигновено, когато се намираш в присъствието му, но и предизвикваше в собственото ти същество някаква радост, Стремеш и импулс от естество такова, че да предложиш на отеца познаването за себе си изцяло и целенасочено. Това бе необяснимо чувство, което имаше пряка връзка с най-дълбокия духовен източник на нашето същество, който е вечен, чист и неразрушим. Метафорично казано, ако асоциираш пътя до този тайнствен източник дълбоко в нас с на кладенец, тогава може да се каже, че студената, бистра и прекрасна вода, до която ще стигнеш, е водата на живота, която ще пиеш в вечността. Арсения Бока имаше изключителното духовно влияние, за да те накара да усетиш присъствието на тази вода от дълбините на твоето същество, много преди ти сам да стигнеш до нея. Тогава в теб се ражда завладяващото, неодържимо и възвишено чувство на любов и преданост, и това е най-сигурната проверка за автентичността на духовното ниво и Божия благодат, до които бе достигнал монахът. Благодарение на това, че аз самият имах способността да чувствам и познавам в широки граници хората, с които се срещах, ми бе достатъчно лесно да доловя фините нюанси на необикновеното психично излъчване, което имаше Арсение. Неговото познание бе мигновено и толкова задълбочено, че в повечето случаи предизвикваше от срещния истински пречистващи преживявания, но дори и тези усещания се появяваха според възможностите и стремежите на всеки. Това, което изпитах там, след като влязох в килията му, бе чувство на безкрайна дълбочина на познанието, което бе неразделно от чистата любов. Не искам да навлизам в абстрактната област на метафизичните наблюдения. Не мисля, че ще са ти необходими на този етап и не съм сигурен, че ще ги разбереш напълно. Обикновено тяхното време идва след като са направени някои важни крачки в тази посока. По-голямата част от хората се съсредоточават в рутината на ежедневието и в участието в светски дейности, така че подобни идеи, като например връзката между познанието и любовта, им се струват нелепи и ненормални. В най-добрия случай може да чуеш някои коментари и забележки от околните, които са направени от една така наречена по-висша позиция, за да те накарат да разбереш, че грешиш. За да свържа нещата с примера за водата, тези хора на практика умират от жажда, но не си дават сметка за това отец Арсения беше жив неизказан пример за човек, който е постигнал това, наистина да живее в щастие в най-чистата му форма. Според степента на индивидуално разбиране и възприемчивост, тези, които се намираха в негова близост, можеха да усетят частица от това пълно щастие, така както когато един камертон вибрира сам с характерния си звук, намирайки се до пияното. Полезното е енергийно влияние – търпението и състраданието могат да преобразят дори най-заблудените души. Що се отнася до полковник Обадя, той резонираше почти от самото начало с тайнственото, невидимо влияние на свещеника. С една безкрайна добрина Арсение, Бока го посъветва как да постъпи, за да избегне бурните времена, които следват. Що се отнася до мен, след като влязох в малкото помещение? Забелязах, че дълго време свещеникът не ме погледна изобщо, все едно ме нямаше. След около час и половина, в които полковникът слушаше с благоговение думите на светеца, последният се обърна към мен и ми каза, че в моя случай не е необходимо да ми каже нещо определено, защото аз вече съм намерил пътя към светлината и ще продължа да бъда подкрепен без колебание. След това показа с точност начините по които аз и Обадя трябваше да си сътрудничим, за да имаме успех в бъдещите си действия, които ще са от голямо значение те ще ли да извадят на повърхността някои открития и доказателства, които ще изумят целия свят и които ще да бъдат разкрити след близо 20 години. Въпреки, че тогава се намирах в състояние на дълбоко вътрешно самовглъбяване, когато свещеникът направи това оточнение, бях разтърсен от силни тръпки по цялото тяло. Те от своя страна предизвикаха в съзнанието ми появата на някои предчувствия и сложни асоциации. Тук Цезар спря за малко, замисляйки се аз станах малко нервен и напрегнат. Това означава ли, че отец Арсение е говорил и за мен, Тоест, за това, че ще се срещнеш с мен, ще ми разкажеш всичко това и ще ми предложиш да публикувам книга с тези събития. Попитах Цезар. Той леко се усмихна, но остана концентриран. Посочи ни това, че ще намерим подходящите начини да посеем семената, които в последствие да пораснат и така да се развият цветята на духовното преобразяване на този народ. Да, оточни, че ще бъде публикувана информация, която ще има важна роля в този процес. Но второстепенните аспекти, които се отнасят до реализацията, включително твоето избиране и другите елементи, са свързани с плановете, които аз направих. Той спомена ли нещо за голямото откритие, което ще бъде направено и неговото местонахождение? Настоях аз. Не, не оточни нищо в тази посока. Каза, че със сигурност ще се случи в нашата страна и че ще има толкова голямо въздействие, че няма да има нужда да знаем подробности. Повтори няколко пъти обаче, че ще има свирепа битка. Не знам обаче какво имаше предвид. Предварително ще кажа, че оточнението на Арсение, Бока се изпълни с голяма точност. Така както ще се види по-късно, изумителното разкритие беше направено през 2003 година, 17 години след незабравимата среща в манастира Мерника то наистина разтърси политическия, научен и религиозен интегритет на днешната най-голяма действаща сила – Съединените Американски щати. Те веднага създадоха най-ужасната световна тайна и започнаха една свирепа дипломатическа война и изключителен политически натиск, защото Румъния пожела да представи това откритие на целия свят. Поради спецификата си, откритието заплашваше както политическото и идеологическото влияние на Ватикана – което щеше непоправимо да разруши антропологичната концепция на модерната наука, така и идеите за историята на човечеството и нашата планета. Когато ми разказа за срещата с Арсения Бока, Цезар все още не познаваше същността на откритието, което щеше да бъде направено, както и къде и кога щеше да се случи, защото нашият разговор се състоя в началото на 2002 година. Начинът, по който събитията се случваха едно след друго, Невероятните връзки и източници, които допринесоха за осъществяването на откритието, ми дават възможността сега, когато познавам всички включени елементи, да имам едно забележително цялостно виждане за всеобхватната, изумително сложна комбинация от сили и въздействия, които доведоха до момента на епохалното откритие. Сега този момент изглежда като централен, като първа много важна спирка по пътя на промяната на човешкото съзнание. Фактът, че това се случи в Румъния ми изглежда още по-забележителен и внушителен. Както ще се види по-късно, това откритие е като едно предверие към дори по-вълнуващи реалности, които Цезар заедно с екип от специалисти, представители на САЩ и Румъния, откриха по времето на една невероятна експедиция, която продължи една година – от месец октомври 2003 до месец юли 2004 година. Тъй като бях на мястото на откритието, Познавам цялостно същността и локациите на тази експедиция. Знам, че не след дълго Цезар ще ме потърси и ще ми разкрие всички необходими подробности, а проблемът с публикуването на тази информация остава все пак много спорен. Първоначално Румънската държава искаше да представи това откритие на целия свят и да го сведе до вниманието на учените. Считаше се, че това представлява нещо не от национален, а от световен интерес зад борба за възпрепятстването на това изключително важно за човечеството откритие, беше предизвикана от основната намеса на САЩ. Дипломатическите заседания, аргументите за и против, както и обещанията и заплахите, траяха приблизително два месеца, август-септември 2003 година. След едно свръхсекретно споразумение, което бе подписано от двете страни, Румъния се ангажира да не представя пред целия свят откритието, което бе направено на нейна територия. Вероятно, измежду другото е и приемането на Румъния в НАТО, което се направи набързо през пролетта на 2004 година. Сигурно е било част от тайния пакет компенсации за това решение. В контекста на тази картина, установяването на американски военни бази на територията на Румъния може да се превърне в една добра обезпеченост през следващите години, функционирайки като мощен щит за мястото в планините Бочеджи. Аспектите са много сложни и секретни. За сега не знам, кои са предимствата за нашата страна в двустранните отношения с САЩ, но някои ясни знаци за странно благоразположение на най-високо дипломатическо ниво започнаха да се появяват. Въпреки всичко това, задколисните действия на САЩ трябва да се развият много предпазливо, за да не събудят твърде бързо недоумения и неудобни въпроси от страна на другите световни сили, които могат да видят но няма да разберат интереса на Америка в Румъния. Тайната на откритието е на практика абсолютна. Никога не съм виждал подобно нещо. Основната тежест по нейното опазване беше поета от американците. Ще опиша в подходящото за това време тези аспекти, но мога да кажа предварително, че не съществува нито един писмен документ, нито какъвто и да е запис или фотография, който да е напуснал мястото на откритието беше построен един огромен подземен хангар за складирането на техническото оборудване и всички доказателства. Това бе истински завод, напълно оборудван, а идеята за изграждането му се оказа добре мотивирана. Все пак, от информацията, която имам, Румъния не бе поела краен ангажимент, що се отнася до запазването на тайната за голямото откритие, а договорените срокове все още не са ми известни за момента методите, които се използват за пълното отстраняване на всеки опит, да се научи нещо за това откритие, са дезинформацията и липсата на всякакво материално доказателство. Задачата не е лесна, но доколкото знам, бе осъществявана с успех до момента. По мое мнение обаче, това състояние на нещата не може да продължава още дълго ще анализирам тези аспекти, след като представя всички елементи, които постепенно доведоха до извършването на това изключително откритие на територията на Румъния. Идеята бе в това да не се направят грешни стъпки, точно в онзи период, в който диктаторът започваше да се чувства хванат на тясно. Продължи разказа си Цезар. Отец Арсения след това ни обясни, че Чаушеско го е посетил тайно два пъти с всички необходими предпазни мерки. За последно идвал няколко месеца по-рано от нас. Искал да знае докъде е стигнало влиянието му в страната, защото се бяха появили някои обезпокоителни знаци за нестабилност на политическата, економическата и социалната система, както в Румъния, така и на други места, където действаше комунистическият блок. Тогава монахът му посочил, че ако продължи да управлява страната чрез същите нехуманни методи, както до сега, изведнъж ще загуби живота си по насилствен начин. Научавайки това, Чушеско се е досал много и изпаднал в истинска истерична криза, която не впечатлила Арсения Бока по никакъв начин. Диктаторът заплашил отчето и си тръгнал ужасно бесен и сърдит. Свещеникът ни разкри, че знае, че го искат мъртъв и подмолните действия в тази насока, започнали веднага след срещата с Чаушеско. Признани също, че не след дълго ще тръгне към царството на небесния си баща и че ще напусне този свят благодарение на една подла конспирация, целта на която ще е да бъде отровен. Все пак той нямаше да предотврати това, защото до тогава неговата духовна мисия на Земята ще е приключила. След това извади от един съндък за дрехи дебела и много увехтяла книга, написана на старогръцки, която беше от християнските светци от Атон и каза, в нея се намира описанието на хидрата с отровен дъх, която с всички средства ще цели да попречи на Божията светлина и воля. Вие трябва мъдро да се изправите срещу тази заплаха и мъдростта ще бъде дадена на вас и на много други, за да погубите злото. Ще видите и ще разберете нечистотията, която е навсякъде около вас на работа, в магазините, в държавните институции, в управлението на страната и най-вече в политиката. За нещастие, тя ще влезе през покрива, дори и в сърцето на църквата, изсапвайки по този начин много души. Хората почти ще изгубят надеждата си. Само тези, които запазят истинската си вяра, ще бъдат спасени и голяма ще бъде Божията слава над тях. След това отец Арсений разви темата и каза, че планът на дявола не е нещо, което се е появило в наше време, а съществува от древността, от стотици и дори хиляди години подготвяйки малко по малко терена за финалната битка, която наближава. Планът на дявола е внимателно обмислен и чрез силата на парите и пороците, сред които лъжата, лицемерието, интриганството и убийството са най-големите, тези, които го изпълняват, са достигнали достатъчно близо до тяхната основна цел контрол и доминация над целия свят. Тук свещеникът направи едно неочаквано изказване, което успя до известна степен да ни шокира. Той каза, че е парадоксално, но не след дълго. Вниманието на света ще бъде привлечено от нашата страна благодарение на изключителните промени, които ще се случат и специфичните знаци, които ще надминат ограничените възможности за разбиране на материалното познание. Арсения Бока каза, още че всичко това ще стане по волята на Господа, защото всичко е циклично и трябва да се върне там, откъдето е започнало. Слушах Цезар напълно втрещен, защото разказът му се противопоставяше на логиката и би накарал всеки нормален човек да подходи предпазливо. Що се отнася до мен, въпреки че имах голямо доверие в Цезар и неговите способности, все пак изказванията му трудно намираха своя път в съзнанието ми. На първо място нямах никаква база за сравнение, за да ги разбера и приема. И второ, вярата ми още не беше много силна. Ето защо, в началото смятах уточненията на отец Арсения за грешни и фантастични. И все пак, дълбоко в сърцето ми проблясваше една светлинка, която ми даваше надежда и вътрешен въздигащ импулс за времената, които ще дойдат. Привидно случайно след това, което чух от Цезар, имах възможността да прочета няколко брошури, които разглеждаха същата тема, но бяха написани от различни автори. Бях принуден да отбележа с малко тъга, факта, че разговорите на тези маргинални теми, които проведох с някои личности, хора от хай лайфа на Букурещ и от интелектуалния румънски елит, бяха посрещнати с отношение по-скоро иронично или в най-добрия случай безразлично. Разбира се, не можехме да очакваме, че онези прогнози ще събудят веднага от тяхното духовно вцепенение, онези, които са роби на външните условия за лукс, комфорт, богатство, влияние и сила. Все пак има шанс, Една част от тях да си зададат някои въпроси за живота, който водят и за същността на действията, които извършват в света. С други думи, съществува все пак възможност те да станат по-зрели и отговорни, защото е общоизвестен фактът, че промяната на условията за живот на една нация на първо място включва промяната на мисленето на хората, които я формират. Това се осъществява най-вече чрез виждането и възприемането на живота от висшите позиции, които се определят от изцяло други принципи и идеали, различни от нечистите, долни и груби такива. Най-важните начини за бързото постигане на промяната в състоянието на съзнанието, дори на национално и световно ниво, са любовта и алтруизмът в чистата им неподправена форма. За чувствителните, които имат чисто сърце и благородни стремежи, това оточнение може да е просто един аргумент, който, разбира се, поддържа и потвърждава вярата, която те вече носят в душите си. Но за надутите, материалистите и егоистите, една подобна идея може да бъде най-много една шега, ако не и е знак за неприспособяване към актуалната реалност на тези, които я подкрепят. На първо място, това да обичаш искрено, и да помагаш на себе подобните си тогава, когато трябва, без да искаш нещо в замяна, се противопоставя на идеите за живота и за начина, по който тези хора са свикнали да живеят. Практически Бог и светите неща не заемат никакво място в техния живот. На второ място, проблемът за вероисповеданието, религията, църквата, общо казано духовните неща, се приемат от повечето хора като пълнеж, един вид като нещо необходимо за социалния баланс. Докато аз още размишлявах върху тези аспекти, Цезар започна отново да говори. Отец Арсения отбеляза с точност основните проблеми, които щяха да се появят в близкото бъдеще на Румъния, но ни посъветва да не се отказваме от пътя, по който сме поели, независимо от трудностите, които ще срещнем. Това, което ме обърка тогава, бе фактът, че той постоянно говореше в множествено число за онова, което трябва да направя аз заедно с Обадя, считайки това за нещо естествено. Бъдещето щеше да потвърди, че имаше пълно право. В края на срещата заключи изведнъж, гледайки право към полковника. Радвам се, че имаше вяра в сърцето и послуша призива ми от съня си. Вървете сега с Бог и Неговата слава да бъде с вас. След като си тръгнахме оттам, полковник обади ми обясни, че седмица по-рано е имал странен сън, в който отец Арсения му се е явил заобиколен от ослепителна светлина и го е повикал настоятелно, заедно с мен, в манастира Мерника. От този момент почувствах един подтик и вяра в сърцето си, както и едно състояние на тиха радост, която не изчезваше. Това, което правех на тайните тренировки в база Б, ме подготви за събитията, които предстояха в следващите 15 години. Цезар прекъсна разказа си, защото получи важно телефонно обаждане. Безпешно повикан на някакво място. Разделих се с него с чувството, че бях проникнал в една неизследвана земя, пълна с мистерии и много важна в контекста на бъдещите събития. Асимилирайки в движение многото информация, която получих и в рамките на това, което ми позволяваше собственото ми ниво на разбиране, стигнах до някои заключения. Ако нещо не ми бе ясно, написвах на лист хартия съответния проблем и го дискутирахме отново при следващото ни виждане. Минаха няколко месеца от последната ни среща. Време, в което подредих основните си идеи и дори започнах да си съставям план за работа, свързан с събитията. Бях прочел доста книги на езотерични и духовни теми, стремейки се все пак да имам една уравновесена позиция в преценката си на различните идеи, които бяха представени. По този начин, Постепенно и обстойно си изграждах база данни и си изяснявах някои основни положения, които чрез загадъчността и необикновеността си представляваха една мина с несметни богатства за всеки, който се интересува да ги открие. До юни 2003 г. се срещнах с Цезар още два пъти. Темата на разговорите ни представлява най-разтърсващото доказателство за необходимостта да се напише тази книга. Също така смятам, че това бяха най-вълнуващите рундове, в които Цезар ми разкри изумителни истини за окултните методи за световна доминация. В същото време успях да разбера в дълбочина по-фините нюанси на доброто и злото в света, които до този момент игнорирах почти напълно. Всички фактически, морални и психологически аспекти, които ще продължа да представям в следващите страници, ми бяха разкрити търпеливо, и с постоянство от Цезар дори тогава, когато изисквах още обяснения, защото той считаше, че тези аспекти представят сами по себе си символиката и квинтесенцията на посланието, което той искаше да се знае от всички хора. На свой ред счетох, че в сегашната конюнктура, както на национално, така и на световно ниво, представянето в подробности на някои от плановете и дейностите на страховитите окултни организации представлява едно морално задължение, и един естествен импулс за действие. По мое мнение, хората трябва да знаят и да бъдат предупредени за огромната опасност, която представлява организацията, която ще се разпространи по целия свят като една чума. Те трябва да познават специфичните методи на действие на организацията, как се прилага в ежедневния живот и как може да се противодейства още в зародиш на тези машинации, интриги и измами, които задушават почти всяка склонност към свобода. Тъй като хората са устроени по различен начин, те чувстват, мислят и действат различно. Точно за това информацията, която ще продължа да излагам, ще ги направи или предпазливи, недоверчиви, иронични и незаинтересовани, или пък ще ги разтърси дълбоко и ще ги накара да разберат подмолните действия на най-ужасния бич, който някога е заплашвал човечеството, окултната организация на масонството, като една тежка болест тя смазва тялото на човечеството, заплашвайки да го стъпче до край. Световното масонство използва за свое основно оръжие метода диктуване на общественото мислене. Тези хора могат да използват този похват във всяка една посока, която поискат, когато интересите им са заплашени. Същото оръжие може и трябва да бъде обърнато срещу този, който го използва. Когато правилно и задълбочено се разбират някои реалности, които само привидно са облечени в красива дреха, свободата в мисленето и действията на хората се превръща в истински източник на щастие за тях. Фактически, свободата на мисълта и действията представлява най-ужасяващия и застрашителен аспект за масонството, защото тази свобода позволява на хората да станат чисти, що се отнася до условията им за съществуване, както и що се отнася до начина или системата на изграждане на съвременното общество свободата на мисълта и действията на хората неизбежно ще доведе до демаскирането и разрухата на огромния зловреден куп от планове, интриги и идеи, който толкова старателно е бил построен от масонството в продължение на много поколения. Това необходимо пробуждане на човечеството за реалността, в която се намира, е свързано с промяната и преминаването на цялата планета към една нова ера. Тази на истинското духовно познание. Трета глава. Първият сблъсък – злото от дълбините, годините, които последваха чак до революцията през 1989 година, бяха години на интензивна подготовка и тестове за Цезар. Те се осъществиха в специален режим на работа, наложен от полковник Обадя. Освен различните експерименти, програмата включваше и възпитанието, информирането и проверката на момчето за познанията му по економика, политика и модерна социология. Също така полковникът започна да му дава определена свобода и дори влияние в рамките на базата, възлагайки му определени задачи, които в началото бяха сравнително лесни. В душата си полковникът беше искрен и почтен. Каза ми Цезар, той наистина желаеше доброто на страната и на румънския народ, и затова искаше да направи някои пробиви в комунистическата система, която почти бе задушила живота на хората като мен обадя също беше дълбоко развълнуван от срещата с отец Арсение и взе твърдото решение да действа така, както бе посъветван от монаха. До 1988 година полковникът вече ми беше разкрил структурата и целите на департамента, както и идеите си за тайни действия, целящи подготовка за свалянето на Чаушеско от власт. Макар да не бе сам в приготовленията си за смяна на режима по онова време, полковник Обаде предпочете да спомогне в тази насока само чрез своя собствен департамент. Скоро узнах и причината за това му поведение. На практика полковникът беше заобиколен от потенциални заплахи, защото от всеки човек, от най-малкия подчинен до шефовете в кабинетите, дори до самите министри, можеше да се очаква предателство или изтичане на информация. Съществуваха, разбира се, индивиди, на които можеше да се има някакво доверие. И Обадия имаше безпогрешна интуиция, що се отнасяше до евентуалните му съюзници. И той бе подкрепен от такива – съветници, хора за свръзка с влияние и авторитет. Но въпреки това, поддържаше взаимоотношения с приближените си само до едно ниво, което можем да наречем периферно, без да им позволява достъп до ядрото на нещата или същността на действията, които подготвяше. В стремежа си към по-голяма ефикасност, полковник Обадя осъзна, че не може да обезпечи сам сложния си план от централата си. Чисто и просто нямаше времето за това, защото ръководенето на департамент 0 изискваше голямо усилие. Имаше нужда от някого, на когото да има пълно доверие. От някого, който да не бъде корумпиран, а да бъде отдаден на една благородна цел и в същото време да е далеч от задколисните игри. Идеята за обучението на такъв сътрудник се роди след няколко години, тогава, когато видя, че по-голямата част от тези, които идваха и си отиваха, бяха деца. След дълги наблюдения обадя с чете, че аз отговарям на изискванията и намеренията му, така че в онзи период преди революцията той задълбочи подготовката ми. Мога да кажа, че нашите взаимоотношения надминаваха нормалните граници на тандема шеф-подчинен, защото бяха ангажирани по-деликатните равнища на душата. Отношенията ни еволюираха в искрено приятелство, ознаменувано от уважение, защото по принцип нямахме разногласия в концепциите и идеите си, нито пък в поставените си цели. Все пак, беше нужна голяма предпазливост от наша страна, защото в онези нестабилни времена на терор и корупция, изненадите можеха да се появят оттам, откъдето човек най-малко очаква на ниво секуритата тенденцията беше към сливане на департамент 0 с другите дирекции и отдели, защото, въпреки че беше част от апарата, Дена имаше собствена автономност, а това притесняваше горделивостта и интересите на някои хора. Полковник Обадя знаеше твърде добре, че, ако осъществи разтварянето на ДН в другите структури на секуритате, това автоматически би довело до неговото политизиране. Той предусещаше, че това би бил най-сигурният път за ограничаване на ефективността на департамента в дейностите, които развиваше. Освен това, ръководството на ДНЕ щеше да бъде подложено на външни влияния от страна на някои политически фактори, а корупцията бързо би го сринала из основи значителността на департамент 0 стана извънредна най-вече благодарение на поредица и изключителни открития, които бяха направени през последните години в различни части на страната, за които сега няма да говорим, а само ще споменем. Освен парапсихологичните проучвания на надарените субекти и ролята му на инкубатор за човешки същества с паранормални способности на територията на Румъния, ДН предприе щателното изследване и свръхсекретна намеса в случай с изключително важен стратегически и научен характер. За тази цел беше построена огромна база с специфични данни, наред с формирането на паравоенна група за интервенции, която имаше на свое разположение изключителна техника. Тогава, когато имаше случай от естество, код, червено, се вдигаше тревога и действията за намеса се осъществяваха изключително бързо, и точно на няколко много добре установени етапа. Придвижване до съответното място, обезопасяването му, запознаване с спецификата на откритието, провеждане на предварителен научен анализ и накрая отцепване на зоната. Намесите от тип код червено, които от една страна са и най-зрелищните, като под това имам предвид начина, по който се развиват, се разрешават само след предварителна проверка, за да се избегне изпращането на елитните части на департамента на маловажни мисии. Акциите тип код червено са голяма държавна тайна. Точно за това са установени някои стандартни процедури от гледна точка на степента на участие на тези от групата за специална намеса.